8. Примки и мрежи. Оживената беседа, която водехме по време на нощното спускане по реката, в никой случай не отслабваше нашето внимание. Ние продължавахме да бдим добре, спирахме даже на няколко пъти, когато някоя призрачна брегова сянка напомняше силуета на кораб, но винаги се виждахме измамени. Изгорихме една след друга всички факли, които бях хвърлил в лодката, и накрая трябваше да плаваме без светлина. Наутрото вятърът се усили, вследствие на което бързината ни се увеличи. Не бяхме гребали непрекъснато, защото не бихме могли да издържим. Колчим се бяхме озовали в по-добро течение, си бяхме почивали. Още нямаше 5 часа заранта, когато достигнахме мястото, на което беше закотвен Хирдаун. На късо разстояние преди него бе лежал корабът на Абуен Нил. Той беше отплавал. Слязохме на лагерното място с надеждата да намерим някого. Беше безлюдно. Това означаваше да плаваме и до Хегаси. Не заварях ли рейс Ефендина и там, значи или го бяхме пропуснали през нощта, или той се бе върнал в Хартум. В последния случай по отношение сигурността на кервана трябваше да разчитам само на себе си. Когато наближихме Хегаси, една малка светлинка проблесна насреща ни. Звездите започнаха да избледняват, но въпреки това видях, че светлината принадлежеше на някакъв кораб, пристанал при Мишра. Различих източеният, грациозен корпус и двете полегати мачти. Беше търсеният шахин. Светлината идваше от фенера, горящ на предната мачта. Насочихме се към плавателния съд и още преди да сме го достигнали, един глас ни викна от горната палуба. Лодка, пристани до борда. За шега дадох на стария указание да промени малко курса, като че не искаме да се подчиним. Та взехме значи направление малко понастрани. Тогава мъжът се провикна. Стой или стрелям. И по същото време прозвучаха резки камбанни удари. Беше камбаната за бойна тревога на шахин. Дадеше ли сигнал с нея палубният вахтен, то може би в рамките на една минута всички мъже заставаха в бойна готовност, даже и да бяха лежали в най-дълбок сън. Не биваше да продължавам повече шегата, защото знаех, че иначе ще стрелят по нас. Затова се насочихме към плавателния съд. Пристанете при бакборда, повели вахтеният, и се дръжте спокойно. Подчинихме се на командата. Палубата горе се оживи и след късо време някой попита. Кому принадлежи лодката? Разпознах гласа на Рейс Ефендина. За да не ме познае, прошепнах отговора на Бен Нил, който отвърна вместо мен. На Хирдаун. Качвайте се горе, веднага горе. Прозвуча възбудено обратно. Рейс Ахмед бе научил, че корабът, напуснал малко преди пристигането му остров Хасание, е бил Хирдаун и смяташе сега да получи разяснение за него. Запалени бяха няколко фенера. На шега подканих стария кормчия да се качи пръв по въжената стълба, която ни бяха хвърлили. Абуен Нил се покори, без да прозре намерението ми. Когато стигна горе, чух Рейс Ефендина да вика. Това е първият. Но чакай, тая мутра май ми е позната. Кой е той всъщност? Чуй, Чапкан. Къде наистина съм те виждал? Старият беше толкова изплашен от това посрещане, че забрави да отговори. Ако не се лъжа, името ти е Абуен Нил. Признай веднага. Да, ефенди, да. Съгласи се кормчията, изпълнен с страх. Не беше ли в Гиза, където се видяхме? В Гиза, да, ефенди. Наричай ме, Емир. От онова време много добре знаеш, че така бивам наричан. Ако не се лъжа, ти беше кормчията на Дахаби и ето е самак, което тогава конфискувах. Да, аз съм този. Аз плених всички ви. Ти обаче ми се изплъзна. Добре дошъл сега. Ще се радвам да мога да наваксам тогавашния пропуск. Вържете дъртия и го запрете в кауша. Не, не, Емир, не ме връзвайте. Извика кормчията. Та аз не съм ти враг. Дойдох доброволно. Доброволно. И въпреки това вахтеният е трябвало да ви заплаши с сила. Къде е корабът ти, Хирдаун? В Майиехес Саратин. Не го знам. Какво прави там? Крие се от теб. Значи има нечиста съвест. Какво тъкмеше при Джезире Хасание? Да те плени. Да ме плени. В името на шейтана, ти си във висша степен откровен. Кой е рейсът на тоя Хирдаун, дето се тъкми да ме плени? Той няма рейс, защото неговият господар, Ибн Асло, го командва лично. Името предизвика огромно въздействие. Ибн Асло, Ибн Асло. Прозвуча високо от всички устни рейс Ефендина също даде израз на изумлението си. Право ли чувам? Ибн Асло казваш?
Прословутият похитител на роби се намира на Хирдаун. Сега ми просветна. Той кучи си не искал да ми постави капан. Така ли е? Признавай на мига. Да, емир, ти отгатна. Ти трябваше да бъдеш изгорен задно с кораба си с газ. Аллах Керим. Тая работа ми вдъхваше недоверие. Колко добре, че хванах път по суша. За това значи буретата. Аз веднага ще потегля и ти ще ме отведеш до Майехесаратин. Мен да изгори, мен, кораба и всичките ми хора. Като предвкусване на онова, което те очаква, ще наредя сега за сега да те загреят с бастонадата. Вържи му краката, Азис, и го угости с 20 удара по ходилата. Азис беше неговият любимец, младият мъж, който постоянно носеше камшик от хипопотамска кожа и бе винаги готов да изпълни наказанията, заповядани от неговия господар. Абуен Нил го познаваше от онова време много добре. Той издигна уплашено ръце. Не бастонадата, не ме биете, емир. Та аз съм съвсем, съвсем невинен. Сега бе и Нил, неговият внук, побърза да се изкачи по въжената стълба и да пристъпи към слугата на справедливостта. Не бива да заповядваш да бият стареца. Той е мой дядо и не ти каза лъжа. Какво, ти тук, Бен Нил? Как се озова насам и в компанията на кормчията на ловеца на роби? Това Абуен Нил никога не е бил. Управлявал е за кратко време един роботърговец, но никога ловец на роби. Моят ефенди ще ти каже съвсем същото. Къде е всъщност твоят ефенди? Идва вече. Отговорих аз, прескачайки фалшборда. Тук е. Чу се всеобщ вик на радостна изненада. Ахмет Аптелин Саф отстъпи крачка назад, вторачи се за миг с Лисено в мен, после разтвори обятия и пристъпи насреща ми. Карабен Немзи ефенди, ти тук? Каква радост? Пристигаш от страната на Фесарахите? Ела до сърцето ми, нека те прегърна. Неговата радост беше голяма и искрена. Тя бе чест за мен и ме ощастливи. Неговият Милазим, старият онбашия Мустафа и мнозина други приближиха да ме поздравят живо. Само един бе стоял надалеч. Сега неговата дълга, мършава фигура с безконечни крайници си запробива път през тълпата и ме акламира още отдалеч. Карабен Немзи ефенди, моята душа е изпълнена с наслада, а сърцето ми хрипка от радост, дето очите ми отново имат възможността да те видят. Ти ми липсваше както някоя любима жена на своя мъж. Без теб животът ми беше без стойност. Никой не го беене за мене, никой не почиташе думите ми. Моята храброст си отмря, а геройството ми завехна като някое катранено леке върху ръкава на моята одежда. Но сега ме споходи ново блаженство и моите достоинства и умения пак ще избоят и заиграят великолепно във всички багри като сапунен мехур, който се оголемява под нежния лъх на устата. И после се пръсва. Прибавих аз, като му подадох ръка и се дръпнах една крачка, защото той се накани по най-задушевен начин да обвие своите неимоверно дълги ръце около мен. Мисля, че щяха да стигнат не само веднъж, а два пъти да се увият около тялото ми. Щом никой не те е зачитал, то сигурно единствено ти самият си виновен за това. Той е дългуч не бе никой друг, а Селим, моят втори слуга, когато бях оставил при Рейс Ефендина и не бях взел със себе си при Фесарахите. Ефенди, отговори той, ти пак, както толкова често, ме недооценяваш. Аз добросъвестно вземах участие във всички техни кахарища и неволи, вървях като ярък пример отпреде и ми им давах образец, който те, наистина, през целия си живот не могат да достигнат. В плюскането, да. Провикна се един. Но иначе нищо повече не е правил. Ядене, пиене, пушене, спане и перчене. Мълчи. Прогърмя към него върлината. Твоята уста е извор, от който блика нефелна за пиене вода. Ефенди, ти трябваше, например, само вчера да ме беше видял, когато потеглихме към Джезире Хасание, за да заловим ловците на роби. Моята фигура стърчеше над всички, а в сърцето ми тлееше жравата на един ищах за бой, на който никой не бе в състояние да противостои. Виждайки това, ловците на роби си плюха на петите и офейкаха. Ние така и не ги заварихме, а корабът им беше заминал. Емирът дължи това изцяло на моето победоносно присъствие. Не се захващай още при първата среща да разтягаш пак локумите. Назидах глас. Имаме да чуем други неща, а не толкова често слушаната възхвала на твоята мнима слава. Това е вярно, изрази съгласие Ахмет Аптелин Саф. Трябва да са настъпили важни събития, за да тръгнеш за Хегаси вместо за Хартум. Защо те намирам в компанията на един кормчия на роботърговец? И къде си оставил моите асакери?
те са още назад и ще ти докарат една дружина ловци на Роби на Ибнасо, които плених. Ти отново си спипал такива. И на Ибнасо? Ефенди, какъв щастлив мъж си само. Аз от Вади Елберт Хич нищо не съм заловил. Тогава се радвай, защото утре, ако нещо не се заблуждавам, ще получиш в ръцете си самия Ибнасо. Вярно ли? Къде се намира той? В Майехес Саратин, както ти каза преди малко Абуен Нил. Къде лежи този Майех? Над селото Елкала. Там горе ли си бил? Как е възможно? О, вчера, преди да дойдеш, бях и в Хегаси и при Джезире Хасание. Ибнасо ме бе пленил. Плен. Думата заседна в устата му. Ефенди, шегуваш ли се? Не. Аз предполагах, че си в западната степ, а ти водиш тук боеве с Ибнасо, за когото си дадох толкова напразен труд да срещна. Работата е проста. Ще ти разкажа. Но нареди на хората си да се държат спокойно. За нашата цел е по-добре, ако в Хегаси никой не разбере какво става тук и какво решаваме, защото Ибнасо има шпиони. Ибрахим, местния шейк Елбелет, например, е негов съюзник. Можеш ли да го докажеш? Да. Ибрахим знаеше, че Ибнасо ти поставя тук засада. Той даже му бе помогнал, защото беше предоставил кон на един ловец на Роби, който трябваше да следи за теб, та да може по този начин незабавно да доложи за пристигането ти. И ти знаеш всичко това. Горе от любопитство да чуя разказа ти. Той е стар кормчия на роботърговец Звезда, обаче ще вържем и тикнем в кауша. Звезда има се предвид, както и в предишни случаи, кораб, предназначен за търговия с Роби. Б. П. Р. Не, Емир. Той е добър и честен мъж, когато препоръчвам на твоята благосклонност. Ще ти обясня и това. Остави го при Бен Нил, неговият внук, и заповядай да ги нахранят и напоят. От вчера нищичко не сме хапнали. Значи ти също си гладен. Ще имаш каквото ти сърце пожелае. Когато се погрижих и всички светлини освен фенера на мачтата да бъдат угасени, отидохме в неговата великолепно подредена каюта. Азис, любимеца, ни обслужи. Беше ни сервирано от всички налични провизии. По време на яденето аз разказвах и човек може да си представи с какво напрегнато внимание Рейс Ефендина ме слушаше. Той не бе в състояние да остане седнал, а крачеше възбудено напред-назад и често прекъсваше изложението ми с силни възклицания. Аз нямах време да бъда толкова изчерпателен, както в действителност ми се искаше. Разказът ми отне повече от 10 минути. Когато привърших, той поиска да научи по-подробни детайли, ала аз отклоних. Не сега. Времето е скъпоценно. Ние, си речти, аз и Бен Нил, трябва да тръгнем, преди да е настъпил денят. Накъде? Ще се качим в лодката, с която дойдох, и ще отплаваме на известно разстояние нагоре по Нил. Междувременно ще ти кажа всичко. Имам един план, за чието изпълнение е необходимо веднага да тръгнеш с мен. Всъщност не би трябвало да имаме придружители, но тъй като аз и Бен Нил сме изморени, а и не мога да искам от теб да гребеш, то нека ни придружават двама от твоите моряци. Е добре. Ти винаги си бил потаен, но понеже знам, че нищо не вършиш без основателна причина, ще тръгна с теб. Смени бляскавата си униформа, поне куртката, с някой по-проста дреха. Колкото по-малко хора те забележат привръщането ти, толкова по-лесно ще успее нашият план. Ахмет свали куртката и навлече на нейно място един тъмен бурнус. Аз загърнах за мен и Бен Нил малко провизии, които взех от масата. После потеглихме. На изток се показа първият блед утринен светлик, когато се отблъснахме с лодката от Шахин. Двама матроси гребяха. Аз седях редом с Бен Нил, а срещу нас – Рейс Ефендина. Беше понятно, че слугата на справедливостта се намира в състояние на голяма напрегнатост. Аз не го оставих дълго да чака, а му представих, докато се плъзгахме бавно срещу течението край левия Нилски бряг, желания подробен доклад. Сега можех без ущърп на моя план да отговоря на всички негови въпроси, а те бяха толкова много, че когато се почувства най-сетне удовлетворен, бяхме достигнали мястото, където бе стоял Хирдаун. Пристанахме там и седнахме под едно дърво. На двамата моряци наредих да се върнат по суша в Хегаси, като възможно най-малко се оставят да бъдат видени. Те тръгнаха, а Рейс Ефендина попита очуден. Ти ставаш все по-загадъчен. Нима няма да се върнем с лодката? Аз и Бен Нил, да, ти обаче, не. Защо? И аз ли трябва да вървя пеша? Да. Причината ще ти съобщя по-късно.
Сега бих желал да чуя най-напред какво мислиш за тези събития. Нали имаш намерение и храниш също надеждата, този път съвсем сигурно да спипаш Ибнасо? Естествено. Заклевам се в Аллах, че днес или утре ще го. Не се заклевай. Човекът не е господар на събитията. Една малка грешка може всичко да погуби. По кой начин смяташ да го заловиш? По най-простия, отплаваме за Майехес Саратин и там го нападаме. Ибнасо изобщо не е вече там. Убеден съм, че късо време след нашето бягство той е напуснал Майех, и то по две причини. Първо, там вече не се е чувствал сигурен, понеже сега на мен ми е известно скривалището му, и второ, трябва да побърза да спаси баща си и своите подчинени. Той е поел подирен и надолу по Нил. Че тогава е потребно само да тръгнем насреща му, за да... За да не го срещнем, вметнах аз. Ще претърсим всяко кътче по брега. А междувременно Ибнасо вече ще е започнал с хората си похода по степта срещу твоите асакери. Толкова бързо няма да се умее да се оправи. Защо не? Ловецът на роби знае, че го търсиш, и че аз при всички случаи ще побързам да дойда при теб, за да те отведа до Майех. Той е използвал нощта да напусне мястото и да стигне възможно по-далеч надолу по течението. Там ще пристане до някое закътено местенце, ще остави няколко души за охрана на плавателния съд и с другите ще потегли към асакерите ти. Наистина ме убеди. Трябва да тръгна бързо с хората си, за да защитя кервана. Ти, разбира се, ще ни придружаваш. Предлагам аз да яздя с Бен Нил към кервана, а ти през той време да поставиш засада на Ибнасо. Защо да не се отправим веднага заедно срещу него? Защото в този случай няма да го пипнем. Ибнасо се намира с хората си над нас. Ние значи имаме преднина. Ловците на роби ще ни последват по-късно и като се натъкнат на дирата ни, ще станат предпазливи и ще спрат. Но ако Ибнас ли иска да спаси баща си, трябва все пак да ни последва и нападне. Няма на ум да му дойде. Собствената му сигурност е по-ценна за него от живота на баща му и всичките му хора. Разбрах това и ще ти разкажа. Е, да, може и да ни нападне посредством ловците на роби, но да не падне самият той в ръцете ни, за това положително ще се погрижи. Значи не бива да избързваме напред му. Да не би пък да трябва него да пропуснем да мине напред. При това положение той ще връхлети кервана и аз ще стигна твърде късно. За кервана в този случай няма да има нищо страшно, тъй като аз ще бъда при него. Ибнасо значи не би могъл, както има намерение, да го нападне с изненада. Но аз планирам нещо съвсем друго. Често с хитрост съм постигал много лесно онова, което с употребата на цялата налична сила не би ми се удало. Ти самият стана свидетел на подобни примери. С една такава хитрост ще опитам, ако позволиш, за заловя Ибнасо и ако не се премъкне някоя грешка, съм сигурен в успеха. Какво искаш да сториш? Да заложа на Ибнасо един капан, в който да се улови. Победата значително се облегчава, ако човек добре познава бойната арена. Съумее ли един пълководец да примами врага на мястото, където вече всичко е подготвено за посрещането му, то победата дори при неравни сили е почти гарантирана. Ако потеглиш в откритата степ, няма да знаеш къде ще срещнеш Ибнасо и при какви обстоятелства ще последва битката. За да го избегнем, ще определим някое място, където ще го чакаме. Дали ловецът на роби ще дойде със сигурност? Ще дойде. Затова остави аз да се погрижа. Имаш ли някое конкретно място на ума си? Да, и то едно много подходящо. То трябва да се намира възможно по-близо до направлението, от което идва нашият керван и на където значи трябва да потегли Ибнасо. Джебел Арашт Кол е най-подходящото място за моя план. Били си вече там? Даже няколко пъти, ефенди. На времето пребродих цялата околност. Това ми е приятно, защото така няма да се налага тайно да те придружа, за да ти покажа терена, който имам предвид. Там има два майех, свързани чрез водена рукав с Нил. Северният е по-голям и далеч по-дълъг от южния. Известни ли ти са? Да. Големият майех се нарича Майех Елхумма звезда, името на по-малкия съм забравил. Звезда Майех Елхумма, блато на треската бъ. Това блато на треската имам предвид. То се проточва дълго и тясно край подножието на планината. Човек трябва да върви над 4 часа, за да стигне от единия край до другия. Приблизително по средата на неговата дължина една бухта се врязва далеч навътре в планината.
Тя е много дълбока, покрита с коварната омсуфах, а по периферията обточена с гъсто облистени дървета гафол звезда, които ми направиха особено впечатление, понеже иначе никой вид гафол не достига такава височина. Звезда гафол, балсама дендронба. А. Знам ги. Тяхното прелестно ухание изпълва местността и смекчава вонята на блатото. Пешеходецът може удобно да върви по край тях, но един камилски ездач трябва много да внимава. Скалната стена е дълбоко вгъната и се възправя кажи речи отвесно възбок. Бухтата е изпълнена от водата на Майех. Между водата и скалите има само една тясна пътека и по нея лежат разхвърлено големи каменни късове, които са се срутили отгоре и особено затрудняват вървежа на камилите. Този път около бухтата на Майех е донесъл гибелта на много хора, поради което е наречен Дарпел Мусибе звезда. Звезда Дарпел Мусибе, път на нещастието Б. А. Съвсем вярно. И той ще стане за Ибнасо един наистина фатален път. Как се каниш да подмамиш там Хайрсаза? Че със сигурност ще го подмамя, знам добре. Методът и начинът още не са ми известни, обстоятелствата ще го решат. Пътят на нещастието лежи на западния бряг. Познаваш ли източния бряг на Майех? Също така точно. Тогава навярно ти е известна и гъстата гора от дървета Хегелик, която се намира от южния край. Да, тази гора е кажи речи непроходима, тъй като пространството между дървесните стволове е почти изцяло изпълнено с храсти набък. Тя ще ви послужи за скривалище. На нас. Да не би там да трябва да чакаме Ибнасо? Да. Сега идва най-главното за теб, Емир. Отбележи си го добре. След като се върнеш в Хегаси, потърсваш шейк Елбелет, за да поговориш с него и веднага отплаваш. Той е предател, когато строго ще накажа. Това ще сториш по-късно. Днес обаче ще си още много любезен с Ибрахим и ще дадеш вид, сякаш притежава пълното ти доверие. Ще му кажеш, че си търсил работорговци при Джезаре Хасание, но не си намерил никакви, явно си бил заблуден от Ибнасо. Той вероятно ще е в Хартум и трябва бързо да се върнеш там, за да го издириш и накажеш. Защо тъкмо на шейк Елбелет трябва да го казвам? Защото Ибрахим играе една значителна роля в моя план. Той ще заложи капана за Ибнасо, без хабер да си има за това. Той е негов съюзник и Ибнасо или лично ще го навести, или ще изпрати човек, за да се осведоми къде си и как стоят нещата. Шейкът ще предаде, че си се върнал в Хартум и Ибнасо ще се почувства сигурен. Също и от твоя страна. Да, защото аз също ще говоря с шейка. Сега се върни пеша в Хегаси и гледай, доколкото е възможно, по път никой да не те види. За да не те познаят отдалеч, те помолих да си смениш куртката. След като си заминал оттам, аз и Бен Нил ще пристигнем с лодката. Как се каниш да узнаеш, че съм заминал? Нека това си е моя грижа. Ще наблюдавам зорко. Та ще пристигна после с Бен Нил и ще потърся шейк Елбелет. Ще се престоря, като че току-що идвам от Майех и ще му разкажа какво се е случило там горе и преди той при Джезире Хасание. Ще му кажеш ли при това положение кой си? Разбира се. Ибрахим после и без друго ще го научи от Ибнасо. Ако го излъжа по отношение името си, то той и на другото, което му кажа, няма да повярва и планът ми ще бъде подхвърлен на опасността да претърпи неуспех. Аз трябва да му засвидетелствам най-голямо доверие. Като шейк Елбелет Ибрахим е административно лице, на чиято помощ привидно ще се позова. Ще му предоставя и лодката на съхранение и ще му кажа, че ти по-късно ще наминеш да я прибереш. Ти ще отидеш само с Бен Нил в Хегаси. Шейк Елбелет ще узнае, че Абуен Нил също е бил с нас. Как възнамеряваш да обясниш липсата на стария? Ох, когато се е спускал в лодката по време на бягството ни, той е паднал във водата и ако Ибнасо не го е пипнал отново, крокодилите са го изяли. Защо го остави при мен? Нали можеше да го вземеш със себе си? Не. Липсва ми ездитно животно за него. Нали знаеш, че съм оставил в Хегаси само две камили? Накъде, казваш, се каниш да яздиш? Срещу моя керван. Аз го напуснах, за да те предупредя. Сега знам, че си спасен, и значи мога отново да го потърся. Това е удар, който гарантирано ще се увенчае с успех. Ибнасо сигурно е бесен, дето му се изплъзнах. Той ще потегли срещу кервана да освободи пленниците и като чуе, че съм отново при него, ще бъде запленен, защото това му дава надеждата пак да ме пипне. После ще е толкова повече решен да ни нападне и дваш по-сигурно ще падне в клопката.
Но ти още не знаеш как ще подхванеш уйдурмата, та да примамиш Ибнасо в капана. Допреди малко още не знаех, но сега ме споходи една идея. Ще подхвърля една забележка на шейк Елбелет, която ще накара Ибнасо непременно да навести Джебел Арашкол. Ще му разкажа следното. До сега съм щадил живота на пленниците си, макар тия мискини многократно да са си заслужили смъртта. Но след всичко, което сега се случи, повече не мога да проявявам милост. Такива паразити трябва да бъдат безмилостно унищожавани. Мен се канеха да ме изтезават до смърт. Е добре, всеки подчинен на Ибнасо, който падне в ръцете ми, ще умре, преди всичко пленниците, срещу които ще яздя. Ще ги отведа при Джебел Арашкол и ще наредя да ги хвърлят там в Майя Хелхума. Когато Ибнасо чуе това, веднага ще се отправи натам, за да ни дочака и ги спаси. Не мислиш ли и ти така? Разбира се, ефенди. Смятам, че няма да се измамиш в тъкмежите си. Но как възнамеряваш да го подведеш да заеме там позиция, която да ни гарантира победата? Това ще си покаже мигът. Ибнасо ще бъде там преди мен и ще направи на терена, в случай че още не го познава, грижлив оглед. Ако само до някъде си отваря очите, ще стигне до идеята да ми заложи същата примка, в която аз искам да го заловя, сиреч да ме нападне отзад и отпред, докато се намирам на тясната пътека между скалите и водата. Успее ли да докара нещата до там, то аз, по негово мнение, съм изгубен. И ти ще влезеш в тази примка. Може би, но само за да повлека вътре и него и там да го погубя. Ти отпътуваш от Хегаси, спираш на една ширина Джебел Арашкол, скриваш кораба си и го оставяш под охраната на няколко души. С останалите моряци и асакери потегляш за Майя Хелхума, за да се стоиш край южния му край в споменатата Хегеликска гора. Там изчакваш Ибнасо и мен. Възможно е, преди да бъде изпълнен ударът, да те потърся там, за да ти съобщя още някои подробности. Не дойде ли, то това, което имаш да направиш, е много просто. Веднага, щом чуеш да се стреля, ще знаеш, че аз, идвайки от север, се намирам на тесния боен плац и съм нападнат от юг от Ибнасо. Той ще стои на същото тясно пространство. Ти изскачаш бързо от гората и се явяваш в гръб на ловците на роби. Удаде ли се начинанието, те ще бъдат приклещени между теб и мен, няма да могат да отстъпят и ще трябва или да се предадат, или да навлязат в Майех, където биха потънали под измамливата покривка на Омсуфах. Ефенди, планът е отличен. Въпреки това обаче храня едно голямо съмнение, ти имаш само 20 мъже при себе си. Ако се нуждая от повече хора, ще дойда да взема от теб. Стига да намериш време. Може и тъй да е. Съмнението ти действително не е съвсем безпочвено. Второто също. Вие трябва да пазите пленниците. Колко мъже ще ти останат при това положение за битката? И е много вероятно да не те нападне само от юг, а северно от фаталното място да ти заложи някоя засада. Ти искаш да го поставиш между два огъня, той ще възнамерява същото с теб. В това бях убеден още преди да ми го съобщиш. Ибнасо сигурно ще ми постави засада, толкова повече, че ще има предостатъчно време за тая цел. Но понеже аз го знам, не съществува никаква опасност за мен. Като ти е известно, че някъде е заложена мина, той ли няма да отидеш нататък, или ще се погрижиш за преждевременното й разреждане. После няма да може да причини никакви вреди. Само в един пункт съм съгласен с теб. Тъй като действително имам много по-малко хора от теб, а и трябва да оставя запазене на пленниците, можеш да ми пратиш 20 мъже на помощ. И къде да ги пратя, та да те срещнат със сигурност? Хората ти не бива да бъдат видени от врага, но аз трябва лесно да мога да ги намеря. Беше ми споменато едно място, което добре би подхождало за нашата цел. От северната страна на Джебел Арашкол едно тясно, сухо поройще навлизало в планината. Ако се вървяло 5 минути нагоре по него, коритото се разширявало до малка котловинка, обрасла с гъсти храсти. Храсти от китър. Я гледай, ти познаваш мястото. Това ми е приятно, тъй като по този начин евентуалната грешка е изключена. Прати ми 20-те мъже там. Кога трябва да бъдат на мястото? Не е препоръчително да стигнат дълго преди моето пристигане, иначе лесно биха могли да бъдат открити от Ибнасо. Ако сметките ми излязат верни, аз още днес ще се натъкна на нашия кервани. Това е невъзможно, защото те имат да направят 5-дневни прехода, а днес е едвам третия ден. Вземи предвид, че е избягал Орам, мъжът, който вчера доложи на Ибнасо случилото се.
Твоите асакери трябва да са си казали, че той ще язди към Ибнасо. Следствие на това ще се разбързат и навярно ще са им необходими само 4 дни вместо 5. По тази сметка те ще са до вечера на един дневен преход от тук и тъй като аз имам до там поне също един пълен ден, езда, вероятно ще ги срещна на това разстояние и в посоченото време. Утре рано ще потеглим към Джебел Арашкол, но няма да яздим съвсем до целта, а ще се установим на нощен бивак още преди да сме я достигнали. Не искам сражението да се състои през нощта, а да го запазя за другия ден поранина. Може би през нощта ще те споходя. Но при всички случаи можеш да ми пратиш, ако до един час след полунощ не съм дошъл, 20-те мъже. Нека яздят край Майех и се скрият в котловинката на пороището, където ще ги намеря. Ако дойда при теб, ще надам на 3 пъти дълбокия кикот на хиената. Ще го повтарям, като крача край гората. Нека постът, който пръв го чуе, дойде и ме отведе при теб. Сега аз приключих с напътствията си. В такъв случай тръгвам за Хегаси. Смея да се надявам, че нашата нощна среща ще означава радост и победа. Ахмед подаде на мен и Бен Нил ръка и тръгна. Ние изчакахме, додето можехме да приемем, че е пристигнал в Хегаси. После се качихме на лодката и загребахме към срещуположния бряг. Там плавателният съд бе скрит в тръстиката, а ние продължихме пеша надолу по реката, докато видяхме отвъд Хегаси. Стоихме се така, че да не могат оттам да ни забележат. Шахин още лежеше в мишра. След като чакахме приблизително половин час, платната бяха вдигнати. Той се насочи навътре в реката и отправи нос на север. Ние се върнахме при нашата лодка. Почакахме още четвърт час и загребахме после към средата на Нил. Там издигнахме мачтата и опънахме ветрилото. Вятърът не беше благоприятен. Ето защо плавахме бавно в зигзаг към Хегаси. Бен Нил беше свидетел на разговора ни, така че не бе необходимо да му давам специални инструкции за поведение. И той като мен гореше от желание да възстанови престижа си от вчерашната неудача. Най-главното сега бе да се свържим с шейк Елбелет. В това отношение не можехме по-добре да случим, защото когато наближихме Мишра, го видяхме да стои долу до водата и да зяпа любопитно към нас. Спуснахме платното, стигнахме с няколко удара на греблата брега, слязохме и вързахме лодката. Ибрахим веднага довтаса и ни поздрави радушно. Как стана тъй, че се връщате? Мислех, че се каните да плавате с Хирдаундуф Ашода. Та нали можехте да вземете камилите си по-късно при връщането? Благодаря. До Фашода човек трябва да пътува от тук почти 10 дена. Едно такова дълго отсъствие не можехме да си позволим. Ама нас малко да ни принудят. Как тъй? Ибрахим се постара да си придаде една възможно по-неангажирана физиономия, ала не се умя да овладее напълно напрежението си. Ще ти кажа, отговорих аз. Но да идем малко по-настрана. Случи се нещо важно, което единствено на теб бихме желали да разкажем. Ти изпълваш душата ми с любопитство, ефенди, рече Ибрахим, като ни сподири настрани. Какво толкова важно може да се случи в малкото Хегаси? Ще има да се дивиш, като го чуеш. Познаваше ли мъжа, комуто набави конете? Отблизо не. Той каза, че се числял към Хирдаун, който лежеше при Джезире Хасание. Знаеш ли що за кораб е той? Търговски от Бербер, ми каза мъжът. Ти не го ли пита как се казва притежателят? Защо да го питам? Какво ми влиза в работата корабът? Аз не съм нито капитан, нито пристанищен пазач. Защо да си обременявам паметта с имената на всичките минаващи кораби и господарите им? Имаш право. Но съжалявам, дето не си го сторил, защото иначе при всички случаи щеше да ни предупредиш и ние нямаше да се подхвърлим на опасността да изгубим живота си. Живота? Попита шейк Елбелет, привидно изплашен. Аллах! Нима сте се намирали в някоя такава опасност? Действително, защото той Ахирдаун е корабът на най-големия престъпник и похитител на роби, който изобщо може да има. Можеш ли да се досетиш кого имам предвид? Не знам дали ще отгадна. За най-лошия от всички грабители на роби считам аз Ибнасо, дано Аллах го прокълне. Но този мъж все пак не би дръзнал да се мерне тук. Той дръзна. Наистина ли, наистина ли? Аллах, да го бях знаел, щях да свикам всички мъже на Хегаси, за да го заловим и предадем на Рейс Ефендина. Познаваш ли Рейса на Хадифа? Той беше само до преди час тук и аз даже говорих с него. Бил е тук. Попитах аз, правейки се на изненаден. Днес, да.
Вчера е бил при Джазире Хасание. Когато ние вече сме били тръгнали. Слава и хвала на Аллах. Значи ми се е удало да го спася. Не мислех, че ще е толкова непредпазлив да дойде. Капасазите искаха да го примамят към гибел. Ефенди, ти ужасяваш жилите и костите ми. Кръвта ми се смръзва. Рейс Ефендина, дано Аллах му окаже хиляди милости. Да примамят към гибел. И кой пък, кой? Ибнасо. Възможно ли е, Ефенди? Езикът отказва да ми служи. Ама разказвай де, Ефенди, разказвай. Тогава нека те питам преди той, познаваш ли ме? Не. Никога не съм те виждал и не знам също как да те наричам. Аз съм Карабен Немзи Ефенди от Алемания, приятел на Рейс Ефендина, когото... Аллах, Аллах! Прекъсна ме Ибрахим с тон на неовладян ужас. Значи ти си чуждоземният Ефенди, който вече толкова роби е освободили. Шейкът спря по средата. Той схвана, че е отишъл твърде далеч и прекалено много е изплямбал, защото всъщност не би трябвало да знае за мен. Аз се престорих, че нищо не съм забелязал. Значи си чувал вече за мен. Това ме радва, защото няма да се налага да държа дълги речи за себе си. Ти следователно знаеш, че помагам малко на Рейс Ефендина да изпълнява задачата си. Само малко. Ефенди, аз знам, че си постигнал онова, което емирът не би се умял да свърши. Е, тогава няма да ти е трудно да си представиш какво голямо отмъщение пита Ибнасо към мен. Изключително голямо. Мисля, че той те мрази къде-къде повече от Рейс Ефендина. Това е вярно. Вече на няколко пъти го разбрах и вчера отново. Трябва да ти разправя. Осведомих шейк Ибрахим за по-раншните събития колкото сметнах за необходимо, вчерашната преживелица обаче описах изчерпателно. Само дето съм срещнал Рейс Ефендина не споменах. Кметът разиграваше невинност и удивление и когато свърших, извика. О, Аллах, о! Пророк на пророците! Да счита ли човек подобни неща за възможни? Ефенди, ти си християнин, но Аллах трябва да е безкрайно благоразположен към теб, инак не би ти се удало да се измъкнеш на тия кръвожадни хиени. Но къде е всъщност Абу Ен-Нил? Не е при теб, а пък казваш, че сте били заедно на палубата. При спускането той падна в Нил. Не можахме да се погрижим за него. Ако хайлазите не са го измъкнали, сигурно е бил изяден от крокодилите. Каква беда? И вие току-що пристигате? Да. Щяхме по-рано да бъдем тук, ако не си бяхме губили времето да търсим Рейс Ефендина. Мислехме, че преследва Хирдаун. Преследва. Как би могла да хрумне подобна мисъл на емира? Той изобщо не заподозря Хирдаун. Рейс Ефендина смята, че е бил направен за Саир в Хартум от Ибнасо. Он е го подлъгал с фалшив хабер да тръгне оттам, най-вероятно за да спечели време за някоя добра далавера. Кой го каза? Самият емир. Той къде е сега? По обратния път за Хартум. Това ми е безкрайно неприятно. Можеше да вземе лодката, която плячкосахме. Какво да я правя сега? Пита се какво изобщо си решил да правиш. Ако искаш да идеш в Хартум, можеш да се качиш на следващия кораб, който отива натам, и да влачиш лодката отзад. Не става. Не мога да замина за Хартум. Забравяш, че моите асакери са на път за насам. Възнамерявам да ги пресрещна. Тогава можеш да оставиш лодката тук. Аз ще я препратя в Хартум. Надявам се, ще ми я повериш. Разбира се, не храня никакви съмнения. Ти си повелителят на Хегаси. На теб бих поверил състояние от много хиляди. Ще ти предам лодката. Но не е нужно да я препращаш в Хартум. Остави я да си лежи тук, докато Рейс Ефендина дойде пак. Тогава той ще я прибере. Той скоро ли ще дойде? Това не знам. Ахмет Абтелин Саф има основателна причина да го стори. Би могъл да тръгне подир Ибнасо, който сега сигурно е на път за Фашода, че и още по-нататък. Ибнасо ще гледа незабавно да ни се разкара от очите. Той вероятно ще отпътува нагоре към Бахрел Джебел или Бахрес Сераф, за да лови роби. Би било скучно и уморително да го преследва човек до там. Но когато се връща, ще го издебнем, ще му отнемем похитените роби и ще ударим калема под сметката му. После ще му се случи онова, което предстои сега на баща му. Как? Какво предстои на стария? Смърт. Аз трябваше веднага да наредя да застрелят хайманите, досущ, както го стори емирът с техните апапи във Вади Елберт. Бях прекалено добър, пощадих ги и възнамерявах да ги предам на наказателното правосъдие.
Но сега промених намерението си, а от Рейс Ефендина ми е дадена власт над живота и смъртта. Има ли той право да ти дава такива пълномощия, които иначе могат да се добият само от Хадифа? Да. Рейс Ахмет е получил от Хадифа разрешение да преотстъпва в случай на нужда за известно време на друг правомощията си. Само по този начин могат да бъдат избегнати загубата на време и разните там разтъкавания, само така може да бъде постигната целта на ловците на роби чрез ужас да се тури един бърз край. Аз още не съм се възползвал от правото си и сега за пръв път ще го сторя. Ти ще постъпиш правилно и човек може само да те похвали, но помисли за отговорността, която сетне ще носиш. Ха! Ще бъда отговорен и за всички безчинства, които тези никакъвци ще подхванат, ако им позволя да се измъкнат. Ами ти да не изпитваш състрадание към тях. Ефенди, що за въпрос? Колкото по-бързо бъдат изтребени, толкова повече ще се радвам. Ще ми се да можех да съм ви в помощ. За съжаление не можеш. Помисли си какво бяха наумили тези хора. Искаха да изпозастрелят асакерите, а мен да изтезават до смърт. Въпреки това аз ги пощадих. Сега обаче, когато с такава мъка се изскубнах от най-мъчителната смърт, бих бил направо самоубиец, ако не проявя крайна строгост. Сигур се каниш тук в Хегаси да проведеш съд над тях. Не. В Хегаси вие изобщо няма да ги видите. Къде ще ги съдиш? Ефенди, не го считай за празно любопитство, задето те питам. Моята душа е толкова потресена от деянията на тия престъпници, че ще ми е драго да науча дали наистина ще ги сполети наказанието. Възхвалявам любовта ти към справедливостта и нямам причина да правя тайна от намеренията си. Известен ли ти е Джебел Арашкол? Как да не ми е известен? Аз често съм бивал там. Също май и Ехелхума, край което се издига. И то. Има ли май и ех много крокодили? Безчет. Особено пък гъмжи от тях заливът, дето се врязва в планината. Не е ли вярно, че около този залив води само един тесен път? Да. От едната страна стените на планината се възкачват непристъпно нагоре, а от другата по водата се разстила плаваща омсуфах, сред която крокодилите живеят на пълчища. Скалните отломъци, лежащи по пътя, го правят едва проходим за камили. Който не иска да падне долу и стане жертва на крокодилите, трябва да слезе от животното си и бавно и предпазливо да го води след себе си. Зная го. Няма място, което да подхожда по-добре за намерението ми от този залив на Майя Хелхума. Шейкел Белет се стресна, пролича му. Там значи искаш да проведеш твоя съд. Ох, Ефенди, ама това е страшно, ужасяващо. И кога ще стане тая работа, Ефенди? В други ден заранта, един час подир молитвата на зората ще сме достигнали Джебел Арашкол и Майя Хелхума. И това ще е смъртният час на тези мъже. Да. Кога ще потеглиш от тук, Ефенди? Сега. Ще отида да взема камилите си. Шейкел Белет ме придружи до мъжа, при когото бях оставил животните под надзор. Получих ги от него срещу нищожно заплащане за фуража. Поведохме ги надолу към Мишра, за да ги напоим, и после се върнахме обратно горе, където ги оседлахме. Тъкмо се канех да притегна колана на седлото, когато Бен Нил ми викна. Ефенди, погледни нататък. Той посочи към степта, по която се задаваше един камилски ездач. Той беше още доста отдалечен, ала въпреки това го познах от пръв поглед. Беше Орам, който се бе изплъзнал от моите асакери и донесъл вестта на Ибнасо. Бен Нил също го разпозна, защото вдигна предупредително пръст. Внимавай, Ефенди. Ибрахим стоеше до нас и го чу. Ето защо се направих на безразличен. Да внимавам. Защо? Откакто ни плениха, ти навсякъде предусещаш опасност. Този ездач е пътник. Какво повече? Качвай се, трябва да тръгваме. Бен Нил се подчини, но ми хвърли очуден поглед. Аз подадох ръка на шейка и се сбогувах. Той се поклони учтиво. Аллах и Ихсафак. Аллах да те закриля. Ще те видя ли пак сред съда край Майех? Вероятно. Нека нашата среща ти донесе хиляди благослови. Препуснахме в западна посока, докато Орам пристигаше от юг. При вида ни той бе спрял и после обърнал да се отдалечи. Сега се извъртя на седлото и погледна назад. След известно време, изглежда, се почувства по-сигурен, защото отново подкара животното към селото. Не те разбирам, Ефенди. Рече Бен Нил. Ездачът нали беше Орам, който идва от Ибнасо? То се знае. И ти не изчака, не го залови.
Я помисли. Всичко, което казах на шейка, Ибнасо трябва да узнае. Той ще го научи чрез той орам и аз имам всички причини да се радвам, дето дойде. Той сега ще чуе всичко от шейка и ще осведоми Ибнасо. Он е после съвсем сигурно ще се отправи към Джебел Арашкол и ще ни падне в клопката. Дано Аллах даде. Надявам се, няма да пропуснем нашите асакери. За това не може и дума да става. Виждаш ли тъмната ивица, дето се точи пред нас? Да, това е Дире. Следата на Орам. Той при всички случаи е яздил по нашата, която е била още съвсем свежа, понеже е тръгнал само няколко часа след нас. Асакерите после са го последвали, придържайки се по нашата и неговата Дире. Ако сега яздим обратно по нея, трябва да се срещнем с спътниците си. Накарай животното си да ускори ход. Колкото по-скоро ги намерим, толкова по-добре. 9. При Джебел Арашкол, камилите ни си бяха отпочинали и се радваха, че можеха порядъчно да си потърчат. Попладне спряхме за кратка почивка. По-късно следата стана по-неясна, но аз все още можех горе-долу добре да я различавам. При това положение бе логично да се предположи, че нашите асакери, не можейки вече да я отличават, са се отклонили. Какво да се прави тогава? Южно от нашата посока имаше един кладенец, наречен Ес-Сафи, бистрия кладенец, фесарахския водач Абдуллах го знаеше и вероятно бе повел кервана нататък. Та свърнахме значи на юг. Ако яздехме толкова бързо, както до сега, можехме преди залез слънце да сме там. Моето предположение не ме подведе. Слънцето беше вече малко отдалечено от западния хоризонт, когато съгледахме в далечината дървета и хръстелак. Това беше Бирсафи. Скоро видяхме да лежат там камили и хора да се движат, беше нашият керван. Какво ли ще каже Аптасо, когато пристигнем? Подхвърли Бен Нил. И Факир Ел Фукара, дето се кани да става Махди. Диванетата сигурно вече са вярвали, че сме загинали. Аллах да ги затрие. Аз подарих живота на Дъртия. Де да знаех какво ни чака при Джезире Хасание, нямаше да го сторя. Надявам се, че няма сега да вземеш да му посегнеш. Няма защо да се опасяваш, ефенди. Той е стар вонящ, чакал ми е толкова гнусен, че нямам мерак да се мърся с него. От мое посегателство той е подсигурен. Сега бяхме толкова близо до кладенеца, че хората ни познаха. Карабен Немзи ефенди. Чух да викат. Ефендито. И Бен Нил. Ефендито, ефендито. Слава на Аллах и хвала за нас. Те идват, идват. Така викаха 20 гласа един през друг и също толкова наброй мъже се втурнаха към нас. Бяхме принудени още преди кладенеца да слезем от камилите. Хората ни стискаха ръцете, викаха и кряскаха във всички тоналности и аз с удоволствие ги оставих да буйстват, защото тяхната радост без друго не можеше да ни донесе вреда, а за мен тя бе едно благотворно доказателство, че не съм останал чужд на техните сърца. По този начин не бе приветстван дори техният командир Рейс Ефендина, когато се натъкнаха на нас във Вади Елберт. Сега трябваше да разказваме. Преди той обаче бе необходимо да знам как са вървели при тях нещата. Насядахме и старият аскери Исмаил, на когото бях поверил командването, започна своя доклад. Всичко протичаше по реда си, ефенди. Само в едно можем да бъдем обвинени. Липсва един, Орам се казва, както узнах от моите запитвания. Той се освободил от вървите, взел една камила и препуснал след нас, подметна Бен Нил. Това е вярно. Но как може да го знаете? Ние го видяхме. Къде пък? Ще ви разкажем, обадих се аз. Преди всичко бих желал да знам дали пленниците са добре вързани. Ефенди, откако Рам ни офейка, повече не се е изплъзнал никой. Аз се надявам да не ни дириш сметка за неговото бягство. Когато го вързахме, нали и ти самият беше още при нас. Е, няма да ви се гневя. Аз даже имам всички основания да се радвам на неговото бягство. То няма да ни напакости, напротив, ще бъде от голяма изгода за нас. Възможно ли е? Отдъхна Исмаил. Определено. Днес ние можехме да го заловим, ако искахме. Обаче го оставихме да си върви по пътя, защото като свободен той ще ни допринесе повече полза, отколкото ако се намира в плен при нас. Тогава старият Аптасо се провикна с подигравателен кикот. Не се хвали. Ти говориш лъжи, за да ни ядосаш, ама не можеш ни измами. Ако бяхме забелязали Орам, щяхте да го заловите. Но след като не сте го сторили, значи не сте го видели. Твоята глава е кладенец на цялата мъдрост,
О, най-свети от всички мюсюлмани, отвърнах аз. И знаеш ли пък на къде е избягал? Попита Онеохилен. При Ибнасо, твоят син. Ако си видял Орам, би трябвало да си бил при Ибнасо. Ние бяхме при него, даже на кораба му, и говорихме с него. Лъжа. Лъжа. Внимавай с приказките или ще опиташ камшика. В твоето положение човек трябва да се старае да проявява учтивост. Тогава факир Елфукара се изправи в седнало положение. Изискваш учтивост. Отнасяш ли се с нас така, че да ти я поднесем? Отнасям се така, както сте го заслужили. Аз ти спасих живота и въпреки това ти поиска да се измъкнеш, за да ни предадеш на Ибнасо. Докажи го. Аз го знам. Тази неблагодарност те доведе до вървите и ако те не ти харесват, дърли се с себе си, но не с нас. Аз обаче си искам свободата и не ми ли я дадеш веднага, ще призове проклятието на Аллах да се стовари отгоре ти. Аллах ще преобрази проклятието ти в благословия. И проклятието на пророка. Твоят пророк не ме засяга. Ти скоро ще мислиш другояче и другояче ще говориш. Ако знаеше каква могъща власт ми е дадена, щеше да скимтиш пред мен за милост. На първо време аз притежавам власт над теб. Над кого ти по-късно ще упражняваш властта си, над харема или псетата си, ми е безразлично. А сега мълчи, иначе камшикът ще заплющи върху теб. Нямам желание да се оставя да ме навиква и кълне човек, който е толкова отдалечен от Аллах и неговите повели, че е в състояние да стане предател дори на своя животоспасител. Добре, млъквам. Скоро обаче ще дойде времето, когато ще заговоря. Тогава милиони ще слушат гласа ми и ти ще си първият, който ще пълзи пред мен в прахоляка. Мохамед Ахмед легна отново. Той все пак добре съзнаваше, че мълчанието е по-разумно от говоренето. Абтасло обаче не можа да стигне до същото познание или пък предпазливостта му не стоеше толкова високо, колкото силното желание да узнае какво бях вършил и преживял по време на отсъствието си. Той вероятно бе смятал, че съм яздил към гибелта си. Но ето че аз се бях върнал здрав и читав. Как е могло да стане това? Така се питаше. Искаше да има отговор и вместо спокойно да изчака разказа ми, нададе глас по повод последните думи на факир Елфукара. Да, да, ти ще пълзиш в прахоляка и пред мен. Ти си нямаш хабер в какво положение се намираш и какви опасности се носят наоколо ти. Моят син ще те връхлети като мъстител и ще те унищожи, както е унищожил Рейс Ефендина. Да, него той действително е унищожил. Отговорих аз сериозно, окачвайки си скръбна физиономия. Унищожил ги е. Хамдулилах. Заликува Ибнасо. Удало се е. Враговете са смазани и никога вече няма да се възродят. Смазани. Не, изгорени са билите. Сполучил е, сполучил е. Чувате ли, мъже, приятели, вярващи, работата е успяла? Аз ви го споделих, казах ви го тихичко. Моята душа беше изпълнена с очакване дали нещата ще завършат благополучно. Сега шейтанът е изгорен на прах и пепел в едно с асакерите си, а тартурът на шеятините, дето седи тук пред нас и е принуден да ни го разкаже, е изгубил мощта си и ще трябва да ни освободи, иначе го чака тракане на зъбите, което няма да знае край. Не бъркай сметките си. Предупредих глас спокойно. Оне обаче продължива одушевено. Не бъркам. Как мога да сгреша? Моят син, най-храбрият от храбреците, най-опасният от опасните, най-ужасяващият от ужасяващите, е изгорил Рейс Ефендина и ще дойде сега да отърве и нас. Горко ви, ако Ибнасо намери, че макар и на един единствен от нас липсва дори само едничък косъм от главата, всички мъки и изтезания, що са измислени, ще ви сполетят и вие ще виете като прокълнатите, обитаващи най-дълбоката провала на Джехеннема. Свободен искам да бъда, свободен, и то веднага. Ти трябва да съзнаеш своята немощ и смехотворността си, Ефенди. Освободи ни и беж да те няма. Търчи, колкото ти държат краката и тези на камилата ти, инак ужасът ще се спусне върху теб, както лъвът връхлита овцата, която не е в състояние да се брани срещу лапите на могъщия. Че аз не бягам пред някой лъв, ти видя. Значи не е трудно да си помислиш, че няма да побягна и от този ужас. Синът ти може да дойде. Той ще разбере как ще го посрещна. Ибнасо ще изгори и теб, както е унищожил с огън емира. Човек може да си представи какво въздействие оказаха тези слова върху асакерите. Техният повелител изгорен, убит заедно с войниците си. Те скочиха и се нахвърлиха с въпроси към мен, ала аз повелих тишина.
Всичко ще узнаете, но предварително искам да ви кажа, че можете да бъдете спокойни. Ликуването на този свят мюсюлмани няма да трае дълго. Аз препуснах, за да спася Рейс Ефендина, и каквото си бях наумил, осъществих. Ахмед Абтелин Саф е жив. Той е спасен. Слава на Аллах! Прозвуча около връст. Аптас обаче викна. Той лъже. Иска да ни отрови радостта, ама няма да му се удаде. Той ни зловиди за ликуването, но ние ще продължим да ликуваме, додето се появи Спасителят, а него можем всеки миг да очакваме. Чакай си тогава, докато почернееш, и от яти разочарование се пръсне грешната ти кожа. Сопна му се Бен Нил. Веднага ще чуеш дали нашият ефенди трябва да осъзнае своята немощ и схване смехотворността си. Слушайте, мъже, Асакерин Рейс Ефендина, Карабен Немзи Ефенди ще говори. Всички очи се отправиха към мен. Нямаше ни един, било при Асакерите или пленниците, който да не се намира в състояние на най-голямо напрежение. Слънцето тъкмо заходи, значи беше времето да се изрече огреб, ала никой не помисли за изпълнението на това задължение. Аз започнах да разказвам, осведомявайки всичко изчерпателно до мига, в който тримата побягнахме от Хирдаун. До тук пленниците можеха, даже трябваше всичко да чуят. Сетнешното обаче бе наложително да бъде премълчено пред тях. Ако научеха каква примката кмя на Ибнасо, то не бе изключено по някакъв начин да се умееха да осуетят моя план. Вярно, мъжете ме штурмуваха с кандърми да продължа да разправям, а Лабен Нил сложи край на врънкането. Стига. Достатъчно узнахте за днес. Рейс Ефендина е спасен. Ние бяхме при Ибнасо на неговия кораб. Той разбра кои сме и ни върза. Повече от 100 мъже бяха при него, но въпреки това ние се измъкнахме. Когато бяхме в лодката недалеч от Хирдаун, можехме да го застреляме. Ние не го сторихме, проявихме още един път милост към него. Но горко му, ако отново ни се изпречи на пътя. Ама какво се случи сетне, след като напуснахте кораба? Попита отново един. Какво правихте после? Къде е дядо ти, кормчията, който нали е бил с вас? Твоето любопитство е по-голямо от устата ти. Въпреки това ще опитам да го задоволя. Ние отплавахме с лодката за Хегаси и оттам яздихме камилите си до тук. Дядо остана в Хегаси, за да дочака там завръщането ни. А нашият повелител Рейс Ефендина. Къде се намира той? Също в Хегаси, защото там ще му отведем тези пленници. Защо не ни прати още Асакери? Защото, о, баща на любопитството, нямаше в наличност камили и защото сме достатъчно мъже да водим сигурно тия страхливи крастави жаби. Сега нека Аптасо, най-светият от мюсюлманите, продължи ликуването си, което преди малко подкара и в което не искаше да бъде прекъснат. Не го направи зле той Бен Нил. Беше задоволил любопитството, без и макар с една дума да издаде по-нататъчните ни намерения. Това при всички случаи беше по-добре, отколкото ако Асакерите нищо не бяха узнали. Те бяха радостни, че се намирам отново при тях. Бяха имали все пак да носят голяма отговорност, а старият Аскери Исмаил облегчено си поедах, когато му казах, че сега той вече за нищо не отговаря. Също така доволен беше фесарахският водач Абдуллах, понеже при всяка грешка той също поемаше част от вината. Аз обявих реда на стражата и после си легнах да спя. Бен Нил стори същото, макар да не беше още късно. През последната нощ изобщо не бяхме почивали. Поранина ме събуди молитвата на зората. Малко след това потеглихме. Мъчително занимание беше да се качат пленниците на камилите, защото те правеха всичко възможно да го усложнят. Тъй като Бир Сафи лежеше южно от правата посока, а аз от основателна предпазливост исках да я избегна, допладне се придържах точно на изток и после извих на юг. По този начин приближавахме Джебел Арашкол от север, докато иначе щяхме да стигнем от северозапад. Бях избягнал тази посока, защото шейк Елбелет, впоследствие Ибнасо, ни знаеше в това направление. Възможно бе да стигнат до идеята да ни нападнат не едва при Майех, а още преди той, в степта. Ибнасо имаше може би 100 мъже, докато аз само 20. Една битка в откритата степ лесно можеше да стане за нас фатална. За да бъда първият, който ще се гледа целта, яздех далеч пред другите. Още не бе много късен следобед, когато видях планината да се издига на юг като мъгливо петно. Веднага обърнах назад, за да наредя на кервана, който беше може би на 2 км след мен, да спре. Направих го, понеже никой от пленниците не биваше да види Джебел Арашкол.
Те бяха свалени от камилите и ние се установихме на бивак. А сакерите не можеха да проумеят защо още толкова рано през деня ставаше тая работа. Сега бе времето да ги осведомя за всичко необходимо. Първо пленниците бяха нахранени и напоени. После отведох войниците далеч настрани, разпоредих да образуват кръг около мен и им съобщих какво предстои да се случи днес. Никой от пленниците не можеше да го чуе. Да бях казал на асакерите, че всеки от тях ще получи 1000 пиастри, надали щеше да е толкова голяма радостта им. Ибнасо и неговите ловци нароби да заловят в капан. Всеки искаше да знае каква задача му се възлага, каква роля има да играе. На никого не можех да го кажа, понеже бе необходимо по-напред да отида на разузнаване, а това можеше да стане едва вечерта. Ибнасо при всички случаи вече се намираше при планината. Ако приближах мястото сега, посред бял ден, щях 100% да бъда забелязан. А сакерите получиха заповед дори помежду си да не отварят на никаква цена дума за нашите намерения и после образуваха кръг, както ставаше денем, около пленниците. Камилите се излежаваха, надзиравани от един мъж, извън този кръг. След обедът мина, без да се мерне някое друго човешко същество освен нас по степта. Слънцето залезе и войниците се помолиха с могреб. Вечерта бързо се спусна и аз можех да започна своето разузнаване. Следваше да се очаква, че ще отсъствам няколко часа, може би до заранта. Предадох командването на кервана на Бен Нил, въпреки неговата младост, и го инструктирах как да се държи при всеки отдален случай. После се качих на камилата си и потеглих към целта. Задачата, която си бях поставил, не беше лесна за разрешаване. Знаех къде се простира гората от Хегелик, в която трябваше да се намира Рейс Ефендина, а именно при южния край на източната страна на блатото. Но в тая тъмница да се открие гората бе трудно. Идеята ми беше само това дъртът. Ами къде беше Ибнасо с неговите хора? Навярно също при южния край на блатото. Но ако беше решил да раздели хората си, за да ме затвори по средата, то за него бе далеч по-удобно да бивакова през нощта в средата на източната страна на блатото. Наутрото можеше да прати една част от хората си надясно и другото отделение наляво по край блатото и по този начин да ме приклещи отпред и отзад. Ако бивакуваше сега там, то за да стигна до Рейс Ефендина, трябваше да мина край него и ако врагът не беше запалил огън, можех съвсем неочаквано да се насъдя посред бивака му. Вярно, Ибнасо като че бе почитател на нощната осветеност, поне и двете вечери при остров Хасания и край Майя Хессаратин бе имал няколко запалени огъня. Той сега ме знаеше още далеч. По-нататък не знаеше нищо за присъствието на Рейс Ахмед. Ето защо Ибнасо можеше да се счита за сигурен и следваше да се очаква, че няма да прекара вечерта в мрак. В този случай огънят щеше да ми издаде бивака му и аз можех да се държа далеч от него. Така се придвижвах бързо на юг. Звездите бяха изгрели и нямаше как да объркам посоката. След половин час бях достигнал местността на блатото и трябваше, макар и само заради измамливата почва, да бъда предпазлив. Майя Хелхума разпраща няколко разклонения в сушата, така че бе препоръчително да се отбие възможно по-далеч на изток. Бях яздил вече един час, после още един. Трябва да бе 9 часа по наше време, когато забелязах самотно дърво. Насочих се към него. Беше Хегелик. Не много далеч от тук, само на няколко стотин крачки вдясно, започваше Хегеликската гора, която търсех. Отправих се към нея и после по периферията й. Тя се възправяше от страната ми като висока, тъмна стена и изпращаше напред, сякаш аванпостове, отделни храсти, между които трябваше да преминавам. Никъде не се виждаше или надушваше огън. Ибнасо определено не се намираше наблизо. Наддадох полугласно дълбокия кикот на хиената. Той звучи като омно-омно и въпреки това наподобява кикот. Не последва никакъв отговор. Яздейки бавно нататък, аз повторих сигнала няколко пъти. Най-сетне, след седмия или осмия път, чух един глас отдясно сред дърветата. Ефенди. Да, отговорих, спирайки камилата. Ела насам. Подкарах нататък. Един мъж пристъпи към мен, спря пред животното и ме погледна. Да, ти си. Слез. Ще те заведа при емира. Той далеч ли е от тук? Доста далеч. Ние имаме дълга постова верига, за да се натъкнеш по-лесно на нас. Води ме при поста, който е най-близо до емира. Той може да държи камилата ми. Докато крачехме един до друг, го попитах дали е забелязал Ибнасо и хората му. Да, отвърна войникът.
Те дойдоха подир Пладне и биваковат при южния край на Майер. Наблюдавали ли сте ги, откак се стъмни? Рейс Ефендина беше там. Запалили ли са огньове? Не знам. Не можах да разбера, тъй като от тогава стоя на пост. Минахме край няколко асакери, докато един получи камилата ми. Моят водач каза, че сега трябвало да го последвам дълбоко в гората. Аз обаче му заръчах по-добре да доведе Емира при мен. Бях се напрягал повече от Рейс Ефендина, вероятно щеше да се наложи още повече да се напрегна, така че исках да си спестя пътя през гората и гъстите храсти на бак, образуващи под леса. Мъжът тръгна сам и скоро ми доведе Рейс Ефендина. Той много се зарадва да ме види отново, понеже не бях могъл да кажа със сигурност дали ще дойда. Поздрави ме с енергично ръкостискане. Враговете са тук, още от обяд. Биваковат при края на Майех. Запалили ли са огньове? 6. При всички случаи заради многобройните хапещи мухи, на които там при откритото блато без огън изобщо не се издържа. Тук, в гъстата и доста суха гора, те за щастие не ни досаждат много. Известен ли ти е планът, който и днес утре ще следва? Не. Как да го зная? Мисля, че си бил там. Не подслушва ли? Опазил ме Аллах. Да не би да е трябвало да ида толкова далеч, че да ги чуя как си говорят. Тогава нали аз щях да бъда забелязан и заловен. Но понякога има признаци, от които биха могли да се извадят заключения. Не забеляза ли нещо подобно? Не. Ловците на роби седяха край огньовете и бръщолевеха. Какво говореха, не разбрах, понеже не бях достатъчно близо. Видя ли Ибн Асл? Да. Той седеше при първия огън, до който се стига от тук. Колко е далеч до там? Кажи речи половин час. Трябва да отида. Искаш ли да ме придружиш? С най-голямо удоволствие, стига да не поискаш чак да седна до Ибн Асл. Защото от теб и такова нещо може да се очаква. Светлия си хайк бях оставил в моя бивак. Сега оставих тук и пушките си и после тръгнахме, като се придвижвахме все между отделните храсти, избягвайки ту от дясно, ту от ляво някоя заблатена локва, която се издаваше със собствения си блясък. След малко повече от четвърт час видях светлината на първия огън, после на още един и още един, докато изброих и шестте. Тук имаше само дървета гафол, и то без подлез. Мъжете бивакуваха без някакъв особен план, тук един огън, там друг, кой както му дойде. Ние стояхме зад един широк буш, може би на 60 крачки от първия огън, край който видях да седи Ибн Асл. Освен него там бяха заели място неговите офицери и още двама мъже. Чувахме ги да говорят, без да можем да разберем отделни думи. Трябва да отида до там, непременно трябва да отида. Казах повече на себе си, отколкото на Рейс Ефендина. Наложително е да знам какво си говорят. В името на Аллах, какво ти дойде на ума? Би бил изгубен. Те нали ще те видят? Няма. Вече съм се промъквал и при къде по-други условия. Това тук е направо детинска игра. Заявявам ти, че няма да ме накараш хич нито крачка по-нататък да направя. Аз не го искам. Ще тръгна сам. Между нас и огъня има по права линия две дебели дървета, чиито стволове хвърлят широка сянка. Ако запълзя по земята в тази сянка, няма да съм различим от почвата. При това ще имам за прикритие първо едното и после второто дърво. От към наша страна второто дърво има на височината на човешки бой един здрав клон. Метна ли се горе, ще седя, скрит зад клони и листа, най-много на 15 крачки от огъня и ще мога да чувам всичко, което се говори там. И как ще се върнеш сетне? По същия път, по който съм отишъл. Не, ефенди, не съм съгласен. Не искам да рискуваш живота си. Няма ли да го рискувам и утре, когато се бием? Няма ли да го рискува тогава всеки? Защо точно сега не? Ами ако пък чрез това, че го рискувам, може да се избегне битката? Считаш ли го за възможно? Да. Може би ще узная нещо, следствие на което да дам разпореждания, правещи всяка съпротива на противника на празна. Ахмед поиска да ме задържи, ала не бе достатъчно чевръст. Аз пристъпих бързо иззад гуша, сниших се и запълзях в тъмната сянка напред. Не беше кой знае какво изкуство. За да се създават гъсти вълмади ми по този начин да се държат хапещите мухи надалеч, в огньовете биваха хвърлени влажни клони. Пушекът от време на време беше толкова плътен, че човек не бе в състояние да го пробие с поглед. Поради влажния и тегнещ блатен въздух той най-често се стелеше близо до земята.
Възползвайки се от такива мигове, аз стигнах до първото, после и до второто дърво и седнах горе сред вейки и клони, преди да са изминали и 2 минути от напразната хватка на Рейс Ефендина. Бях нацелил късметлийски момента, защото тъкмо се наместих удобно и на остри уши, и чух един вик от далечината, който веднага привлече вниманието ми. Шейк Елбейлет. Чух да казват. Ибрахим е тук. Най-сетне дойде. Наистина, той се зададе от към най-отдалечения огън, водейки една камила за Илара. Там му бяха казали къде се намира Ибнасо. Дисциплината не позволяваше на хората да го последват. Ибрахим накара животното да легне и пристъпи към огъня, където бе приветства извидимо задоволство. Подозирах каква е работата. Шейкът е трябвало да следи за нас. Никой от хората на Ибнасо не биваше да го стори, защото ако го видях, щях да го позная и да стана подозрителен. Срещнеше ли ни обаче Шейк Елбейлет, то можеше да изтъкне не един и два претекста, на които да хвана вяра. Седни и докладвай. Подкани го Ибнасо. Видя ли враговете ни? Не, отвърна Ибрахим, като зае място. Не, тогава грешно си ме осведомил. Те или ще дойдат по-късно от утре, или изобщо няма да дойдат. Ще дойдат. Заяви Шейкът категорично. Аз открих дирата им. Имаш ли дирата, скоро се добираш до хората. Не биваше да отдъхнеш, докато не видиш и самите тях. Беше твърде късно, стана тъмно. Кара Бен Немзи беше оставил с Бен Нилиас на дира. Аз я следвах. Тя се точеше все направо като по канапи, после из един път взе, че зави повече към юг. Трябва да яздил към Бирсафи. Тази заран ги дебнах. Трябваше да дойдат, но не дойдоха. Чаках до пладне и понеже и до тогава не ги видях, приех, че ненадейно са хванали друга посока. Тя можеше да е само северната. Значи ако яздех право на север, щях да се натъкна на дирата им, защото по-късно те все пак трябваше да свърнат на изток. Вечерта беше близо, когато наскочих на следата. Водеше на изток. Не право към Джебел Арашкол. Не, за очудване, не. Ако оттам са яздили все направо, джебелът би останал далеч на юг от тях. Това пък защо? Във всичко, което прави, ефендито си има своето намерение. В случая сигурно не е на лице никаква преднамереност. Нашите врагове просто са се заблудили. Те нали при тях няма никой, дето да е от този край. Фесарахът, който им служи за водач, няма как да познава точно нашата територия. Но самият ефенди, от всичко, което ти е казал, излиза, че той познава и Джебела, и Майех. Карабен Немзи е чужденец, християнско куче, далеч от тук. Хич не е за чудене, ако изпадне в заблуда. Те все ще са завили на юг. Ще са. Бих предпочел да можеше да кажеш, те са. Тогава щях да имам сигурност. С други думи трябваше да ги последваш все пак по-нататък. Това беше невъзможно, както вече споменах, защото вечерта наближаваше и нямаше да мога да различавам повече следата им. Пък и непременно трябваше да дойда при теб, понеже чакаше вести. Помисли какво разстояние бях изминал за толкова кратко време. Някое обикновено животно не би се умяло да се справи. Беше много добре, дето ми разреши да възседна твоята Джебел Герфейхска камила. Тя се носеше с мен като само по степта. Значи Ибрахим е яздил бялата камила на ловеца на Роби, камилата, на която Ибнасо дължеше успеха на много начинания. Нали му се беше удало също само благодарение на нейната несравнима бързина и на мен да се изплъзне при Вади Елберт. Но камилата, която шейкът бе довел, имаше обичайния камилски цвят. Как трябваше да се обясни тая работа? Беше ли малко преди пристигането си сменил бялата камила с някоя друга хеджин? Веднага щях да стана наясно по този пункт, защото Ибнасо попита. Само да знаеш, Георът, че камилата ми е при теб, че винаги я оставям при теб, когато се качвам на кораба. Той да не би все пак да я е видял? Не. И дори да беше я видял, пак нямаше да я познае, защото колчем ми я предаваш, тя бива вапцвана, та никой да не разбере какво прочуто животно държа при себе си. Погледни. Можеш ли я различи от някоя обикновена хеджин? Естествено. В противен случай бих се срамувал. Я и виж само формите. Един познавач веднага ще забележи що за животно е. Но това сега са второстепенни неща, нека не говорим за камилата ми, а за Карабен Немзи и хората му. Защо впрочем камилата трябва да лежи тук гладна? Тя е изминала дълъг път и трябва да яде. Спънете и изкъсо предните крака, за да не може да се отдалечи много.
Единият от двамата мъже, които седяха при него, стана да изпълни заповедта. Великолепната камила бе отведена да пасе. Докато слушах думите на господаря й, аз наблюдавах с голямо внимание нейните движения. Тази камила, стрелна се през главата ми, трябва да стане моя. Бих предпочел самият Ибнасо да ми се изплъзне, отколкото да изтърва неговата хеджин. Той беше видимо разочарован от резултата, който му бе донесъл шейк Елбелед. След като не ти е известно мястото, където бива кова пленническият керван, нашият първоначален план не може да се осъществи, рече. Много жалко. 20 асакерски кучета, а ние наброяваме 5 пъти повече. Колко лесно можехме да ги обградим в откритата степ. Я гледай, какво чувах тук. Значи правилно бях разсъждавал. Колко добре, че бях направил този обиколен път на север, на изток и на края на юг. Ако бяхме останали в правата посока, Ибнасо щеше да ни нападне още тази вечер, преди да сме стигнали Джебел Арашкол. Шейкът отхвърли упрека съдържащ се в думите на Ибнасо. Може би е по-добре за нас, дето не стана така. Ти не познаваш Карабен Немзи. Той е бдителен и не пропуска никоя предпазна мярка. Щеше да е невъзможно да го изненадаме. Но обкръжен щеше да е той, обкръжен от 100 мъже. Това вземи предвид. Геурът щеше да бъде принуден да се предаде безусловно, без ръка да може да помръдне. Не го вярвай. Той и да се предаде. Те нали го познаваш по-добре и от мен. Убеден съм, че се съмняваш в истинността на собствените си думи. Определено щеше да се стигне до битка. Тури в сметката, всеки аскери да застреля само един от нас. На ефендито обаче трябва да отчетеш мнозина. Сигурен съм, че Геурът веднага би се насочи лично към теб. Мен той хич нямаше да види. Знам какво дължа на себе си. Аз плащам на хората си добре, в замяна на което те трябва да се бият. Моята сигурност обаче е твърде важна, за да поискат аз самият да участвам в битката. Това не е липса на кураж, а пресметливост, предпазливост. Мислиш ли, че бих се изтъпанчил там, където свирят куршуми? Но ако наистина дойдат, ще бъдат наши, без да могат един изстрел да дадат. Тогава си направи приготовленията и хем пък да не е твърде късно. Карабен Немзи каза, че един час след молитвата на зората ще пристигне при Джебел Арашкол, а той положително държи на думата. Значи отделението, което искаш да пратиш на север, трябва да тръгне от тук най-късно в полунощ. Аз ще го пратя още преди той. Ти значи храниш убеждението, че тези хора могат да се скрият в пороището, без да бъдат забелязани? Да. Повърви ли човек само няколко минути нагоре по това дере, то се разширява и е обрасло там с храсти китр, които предлагат великолепно укритие. Ако при сипване на утрото някой се покачи на скалите, може да види кога ще се зададе керванът. Нашите хора го оставят да мине, за да го последват после бавно и предпазливо, додето се намери на тесния път на нещастието между стръмните скали на Джебела и Майех. Това отделение ще стои зад кервана. Другите ни хора вече ще са застанали в готовност пред него и когато онези поискат да хвърлят пленниците в блатото, аз като предводител на първото отделение ще гръмна. Резултатът не може да се постави под съмнение. Ефендито ще осъзнае, че е заграден от един превъзхождащ враг и че всяка съпротива би била чисто безумие, и ще се предаде. За да го облегчиш в това отношение, можеш да се съгласиш на условия, които после не е нужно да сдържиш. Отлично! Шейк Елбелед се канеше да се отправи към пороището, в което аз исках да легна в засада. Примката, която щеше да ми бъде поставена, беше същата, която аз възнамерявах да заложа на противника. Колко добре, че мимо волята на Рейс Ефендина се бях промъкнал насам да подслушвам. Колко мъже ще ми дадеш да взема? Продължи, питайки, Ибрахим. От колко се нуждаеш? Всъщност би било редно половината от твоите 100, но толкова не са ми необходими и ще се задоволя с по-малко. Давам ти 40, значи на мен остават 60. Ще потеглите един час преди полунощ, си реч след един час. Наложително ли е да останем във връзка? Не. Освен това би било трудно да я поддържаме. Тя би трябвало да се осъществява около дългото Майех, а това ще отнема много време. Пък и нали планът е толкова прост? Веднага щом съмне, заемаш южната страна на залива. Керванът идва от север и аз го следвам. Щом чуете изстрела ми, значи правилното време е дошло. Какво щастие, че Карабен Немзи пристигна твърде късно в Хегаси. Рейс Ефендината Манси бе тръгнал.
Ако се бяха срещнали, емирът щеше да остане и ние щяхме да бъдем принудени да позволим баща ти и останалите пленници да бъдат преспокойно хвърлени в блатото. Вече обсъдихме всичко и аз искам да опитам малко да поспя. Събуди ме, когато моето отделение има готовност за похода. Ибрахим си легна и аз можех да се отдалеча. Беше ясно, че не бих могъл да чуя повече нищо важно. Ето защо се възползвах от един миг, в който между моето дърво и огъня се спусна един облак дим, скочих долу, легнах на земята и запълзях бързо обратно. Стигнах незабелязано при Рейс Ефендина, който все така стоеше зад буша. Ефенди, почти треперех за теб, рече Ахмед. Тая безразсъдна дързост можеше да ти коства живота. О, не! Веднага ще чуеш каква изключителна облага ми донесе тя. Известен ми е целият план на враговете. Споделих с него чутото. Когато свърших, Ахмед ми прошепна възбудено. Те отиват в примката, отиват, Ефенди. Но с каква хитрост ще накараш шейка да мине пред теб с своите 40 мъже, вместо да те следва? В случая с хитрост нищо няма да може да се постигне. Аз трябва да ги пленя. Това е опасно, понеже няма как да стане без битка. Хич не е опасно. Аз ще заема мястото, преди враговете да дойдат. Те ще трябва или да се предадат, или да се оставят да бъдат застреляни до последния човек. Но ти имаш само 20 асакери при себе си. При настоящите условия аз всъщност ще се нуждая от всичките тези 20 за надзираване на пленниците. Можеш ли да ми дадеш още 40 души? С най-голямо удоволствие. На теб после ще ти останат все още достатъчно. Когато настъпи денят, Ибн Асл ще заеме тесния проход. Аз ще дойда от север, след като съм оставил пленниците под добра охрана, и ето как враговете ще се озоват помежду ни. Сега ще кажа същото, което каза шейкът преди малко, като чуеш първия изстрел, значи времето е дошло. Добре, после ще се нахвърля върху врага. И още едно трябва да вземеш при сърце. Чух, че Ибн Асл никога не участва в битка. Може би и тук ще остане назад. Погрижи се да не се изплъзне. Най-добре възложи на някое малко отделение от, да речем, 10 мъже, които да внимават само за него и да не го оставят да се отскубне. Ще направя всичко възможно от моя страна. Кога трябва да ти командировам 40-те мъже? Веднага. Върни се обратно и ги постави в готовност. Аз скоро ще те последвам. Не искаш да тръгнеш заедно с мен. Защо? Защото ми се ще да отмъкна бялата Джебел Герфейхска камила на ловеца на роби. Я я зарежи. С това би могъл всичко да погубиш. Пипнат ли те, ние сме издадени. Мен да пипнат. Я стига. Но когато забележат, че животното липсва, първата им мисъл ще е за крадец, от което ще заключат, че наблизо има хора. А това като нищо ще възбуди подозрението им. На първо време ще си помислят, че камилата е била лошо вързана и се е отдалечила много, но наутрото лесно ще могат да я намерят. Освен заради високата стойност, аз имам и друга причина да обсебя камилата. Ако Ибн Асл именно не вземе непосредствено участие в боя, то въпреки цялото отделено му внимание пак би могъл да ти се изскубне. Добере ли се сетне до камилата, никой няма да може да го настигне. Но ако я имам, ще го заловя каквото и ще да опитва срещу това. Вярно е. Само се опасявам да не те забележат. Ахмед продължи да възразява още известно време, ала после се отдалечи. Аз се плъзнах в дъга от другата сбрана на огъня. Хеджин стоеше в тъмното до един буш и опоскваше листата му. Остави ме спокойно да приближа. Ибн Асл очевидно не умееше да дресира едно такова животно. При моето приближаване то трябваше да побегне или поне шумно да изпръхти. Аз му развързах предните крака, прикачих въжето към оглавника и го поведох. То ме последва толкова драговолно, сякаш ми принадлежеше. По обходен път се върнах на предишното си място и закрачих после към Хегеликската гора, където Рейс Ефендина ме очакваше с голямо напрежение. 40-те мъже вече стояха в готовност. Аллах! Успял си, удиви се той. Ефенди, ти си един много опасен крадец на камили. Човек би трябвало да те окауши до края на живота ти. Прости ми, висши представителю на египетското правосъдие, аз крада само от крадци и разбойници. Ухилих се аз. Ще потегля веднага. Но кажи, снабдени ли са тези хора с въжета? Ние вероятно ще имаме да връзваме 40 пленника. Всичко е на лице. Взели сме потребното от кораба.
Тогава остани със здраве и утре зарен победна и радостна среща. Иншаллах. Ако е рекал Аллах, не допускай Ибн Асуда офейка. Предупредих го още. После тръгнахме. Един от асакерите водеше за повода бялата хеджин. Първо потърсих самотно растящия хегелик, после поех по пътя, по който бях дошъл. Така минаха няколко часа, преди да достигнем северния край на блатото и да го обходим на запад. Сега видяхме пред нас да се издига тъмният масив на планината. Аз призовах спомените си на помощ, за да не пропусна пороището. На два пъти яздих в погрешна посока, но накрая все пак го намерих. Първата ни работа сега бе да скрием камилите, които не можехме да вземем по-нататък. Отведохме ги на достатъчно разстояние, вързахме ги здраво за колчета и оставихме един пазач при тях. После се заискачвахме по дерето, додето стигнахме в котловинката. Стените тук не бяха кой знае колко стръмни. 30 мъже трябваше да се изкатерят горе и да се разпределят там около връст. Те получиха заповед да се държат напълно безшумно, докато аз самият не започна нападението. Трябваше да подират максимално укритие зад камъни, та да не бъдат улучени от куршумите на враговете, в случай че те се отбраняват. Ако някой от тях понечеше да се качи по тъмното горе, двама-трима души трябваше да го посрещнат, стиснат за гърлото и обезвредят с нож. С останалия отряд аз се върнах на късо разстояние назад и после се изкачихме до половината височина на брега на пороището. Там насядахме, за да пропуснем шейк Ел-Белед да мине и сетне да го последваме. Ибрахим се канеше да потегли в 11 часа през нощта. Нашата езда беше започнала малко преди 10. Следователно имахме да чакаме един час, но работата се проточи по-дълго. Ибрахим дойде едва малко преди разсъмване. Не беше бързал особено, понеже знаеше, че моят керван ще мине един час след зазоряване. Чухме неприятелите да яздят покрай нас, после слязохме тихо от височината и ги последвахме. Близо до входа на котловинката спряхме. Ловците на роби си мислеха, че са сами и разговаряха високо помежду си. Те се установиха на бивак между храстите и с бодрия си смях доказваха, че се намират в добро настроение и хранят увереност в победата. По отношение веселието шейкът беше начало на всички, макар да би трябвало да пази достоинството си. Той се шегуваше с лудешко немирство и говореше за плячката, която ще ли да направят, и за нейното разпределение. Както узнах по-късно, за съдействието му бил обещан богат пай. Достопочтеният мъж обаче си бе направил погрешно сметката и получи нещо съвсем друго. Денят щеше да настъпи след късо време и тогава чух Ибрахим да казва, че искал да се огледа за утринната зора. Помислих, че ще се изкачи отвътре по стената на котловинката, но той излезе през изхода и се насочи към нас. Наведете се. Нашепнах на хората си, като самият бързо приклекнах. Шейкът не биваше да ни забележи преждевременно. Той бавно приближи. Когато малко остана да се блъсне в мен, аз скочих и го пипнах с две ръце за гърлото. Вържете му само ръцете, краката, не. Повелих на асакерите. Те се подчиниха. Аз стисках гърлото на Ибрахим само наполовина, така че не бе изгубил съзнание, и сега тихо го заплаших в ухото. Един звук от твоя страна и ножът ще прониже сърцето ти. Ако смяташ да мълчиш, поклати глава. Ибрахим я поклати утвърдително. От него не следваше да се очаква някаква съпротива. Ужасът в него бе по-могъщ от дееспособността му и както се оказа по-късно, той беше страхливец, който чинеше само за предателство, не и за битка и се бе нагърбил с предводителството на 40-мата ловци на роби единствено защото е бил убеден, че ние няма да се браним. Двама мъже трябваше да се върнат с мен и шейка до толкова назад по пороището, че гласовете ни да не могат да се чуват в котловинката. Двамата асакери го държаха здраво от двете страни. Стиснал ножа си в ръка, аз допрях острието до гърдите на шейка и го попитах. Познаваш ли ме? Да. Ти си. Ти си кара. Бен Немзи. Ефенди, пропелтечи той. Защо ме третираш като враг? Нали каза, че почиташ властта в мое лице? И ти го повярва. О, ти, будала на будалите. Само един безмозъчен човек като теб може да вярва, че е в състояние да ме измами. Аз те прозрях още щом те видях. Ти хабер си нямаше, че те надхитрих. Беше заел коня си на Ибн Асу. Това те издаде. Когато дойдох при теб с лодката заедно с Бен Нил, аз бях ходил вече преди той при рейс Ефендина на кораба и го бях уведомил за теб. Той после беше любезен с теб, досущ, както и аз.
Сторихме го, за да примамим тук чрез теб и Бнасло. Успяхме, защото твоята гламавщина е кажи речи по-голяма и от калпаза на лъкати. Сега и Бнасло е тук, но също и Рейс Ефендина. И обръщайки се към единия от асакерите, повелих. На север от Майех биваковат твоите другари с пленниците. Иди ги доведи бързо. За целта се спускаш по пороището, насочваш се наляво и на съответното разстояние се натъкваш на стража, който оставих при животните. Възсядаш Джебел Герфехската камила на ловеца на роби и яздиш право на изток по край периферията на Майех. До тогава денят ще е настъпил и ще видиш моята дира. Тя ще те води по-нататък до бивака. Побързай и подтиквай и другите към максимална бързина. Той тръгна, а аз отново се обърнах към шейка. Снощи аз подслушах разговора ти си Бнасло, а сега ти чу къде се намира нашият бивак. Вчера ти си искал да разузнаеш къде е, за да ни нападнете в откритата степ. Аз обаче го предугадих и избрах един околен път. Докато ти си ме търсил на запад, аз отдавна бях на север от тук. Още ли смяташ да отричаш? Ефенди, колко асакери имаш сега при себе си? Попита бъзливецът. Повече от достатъчно, за да ви унищожа. Ние така сме заели височините и входа на котловината, че един едничък не е в състояние да избяга. Ти, предводителят, си вече пленен. Ако заповядаш на хората си да сложат оръжие и се предадат, аз ще използвам влиянието си при Рейс Ефендина да ти наложи възможно най-меко наказание. Аллах! Да сложат оръжие? Да се предадат? 40 мъже? Да, това звучи май по-различно от одеве, когато деляхте плячката толкова самоуверени в победата. Отговори на въпроса ми. Аз нямам време. Кажеш ли да, спасявате поне живота си. Кажеш ли не, изпозастрелваме ви до крак. Ефенди, бъди добър, бъди милостив. Кажи ми броя на твоите хора. О, Аллах, о, Мохамед. Ето ти гона. Там вече се започна. От котловината прозвуча яростен крясък. Загърмяха изстрели, после внезапно стана пак тихо. Ти ще имаш доказателство за истинността на моите думи, заявих аз. Ела, ще ми служиш като щит. Ако някой стреля по мен, куршумът ще улучи теб. Отбележи си го. Повлякох Ибрахим отново нагоре по пороището. При входа на котловината асакерите стояха с готови за стрелба пушки в ръка. Денят сивееше. Сега можеше да се вижда достатъчно. В онези райони денят настъпваше също така бързо, както нощта. Защо се стреля? Попитах. Когато започна да просветлява, обясниха ми, неколцина от онези в котловината поискаха да се покатерят нагоре. Нашите хора им запретиха и понеже онези не се подчиниха, стреляха. Как стоят нещата вътре? Нещо много бързо стана тихо. Ловците на роби се завряха в храстите. Ето че виждаш какъв кураж притежават твоите герои, забелязах на шейка. Ела с мен вътре. При най-малкия повод обаче ще ти ръгна ножа в тялото. С хладното оръжие в дясната ръка, аз склещих с лявата Ибрахим за врата и го тикнах пред мен в котловината. Подаден знак асакерите ме последваха. Сега погледни нагоре и виж кремъклийките ни. Подканих шейка. Асакерите се криеха зад скалите или бяха струпали камъни пред себе си. От тях не се виждаше нищо друго освен цевите, които надничаха заплашително от всички страни надолу. От един поглед към храстите почти ме напуши смях, макар положението ми да не беше безопасно. Враговете изобщо не знаеха от кого са обкръжени. Те бяха видели само пушечните цеви и на часа се изпокрили. Като че ли храсталаците можеха да ги защитят. Тук виждах да стърчи от зеленината ръка или лакът, там да се подава обувка или бос крак. Всички лежаха притихнали, никой не се помръдваше. Къде са ти всъщност, юнаците? Попитах шейка. Я ги призови да излязат и се отбраняват. Ефендито, чуждоземният ефенди, прозвуча от шубраците. Давам ти само една минута време, продължих. Ако до тогава не си приканил хората си да сложат оръжие, получаваш ножа до дръжката в тялото. Ще бъда ли помилван? Попита Ибрахим обезкуражен. Обещавам ти снисходителност. Милостта е в ръцете на Рейс Ефендина. Бързо, бързо, преди да изтекла минутата. Ибрахим се гърчеше под хватката ми. Аз вдигнах ножа като заудари тогава той закрещя, изпълнен с страх. Пусни ме, ефенди. Ще сторя каквото поиска. Запускане и дума не може да става, защото си мой пленник.
Заповядай на хората си да идват един по един тук, за да предават оръжията си и бъдат връзвани, както ти самият си вързан. Понечи ли някой да направи и най-малкото подозрително движение, ще получи от онези, дето лежат там горе, куршум. Сега действай чевръсто, че нямам време. Смъртният страх накара Ибрахим да даде поисканата заповед. Хората му се подчиниха, като изпълзяваха един след друг изпод храстите и идваха. След изтичането на четвърт час всички бяха разоръжени и вързани. Първият акт на днешната драма бе изигран в моя полза. Сега се касаеше да се изчака пристигането на кервана. Аз слязох по дерето и седнах отвън. Мина почти час, преди да го видя да се задава. Бен ни ляздеше начело с пратеника. Когато ме съгледаха, те подтикнаха животните си, за да бъдат при мен още преди кервана. Ефенди, кахърни бе за тебе, рече младежът, като накара животното да коленичи и скочи от седлото. Ти не се върна до утрото и ние помислихме, че те е сполетяла злополука. Враговете били попаднали в ръцете ти, а? Да. Вашите пленници знаят ли го? Не, защото твоят пратеник говори тихо с нас. Но те видяха Джебел Герфейхската Камила и трябва да са си казали, че е била отнета от нейния господар. От това могат да заключат, че се е случило някакво събитие, което е било за него, ако не опасно, то най-малкото неприятно. Къде са хората, които си заловил? Закътани са там горе в едно дере. Ще отведем при тях и твоите пленници, но камилите ще останат тук долу под надзора на няколко души. Когато керванът пристигна, пленниците бяха свалени от камилите. Освободихме им краката, за да могат да вървят до котловината на пороището. Личеше им, че камилата на Ибн Аслу ги е изпълнила с страхове. Мятаха изпитателни погледи наоколо и си разменяха тихи реплики. Само Факир Елфукара и Аптасу даваха вид, че нищо не забелязват и се чувстват съвсем сигурни. Ефенди, запита се днешният Махди, защо бяхме доведени насам? Какво ще правим тук? Възнамерявам да ви приготвя една радостна изненада, ухилих се аз. Подиграваш ли ни се? Ние май никога не бива да очакваме нещо радостно от теб. По вина на върховния шейтан аз попаднаха твоя власт и макар нещо да не съм ти сторил, ти ме мъкнеш насам натам като диво животно. Ти не си нито господар над личността ми, нито опекун на правата ми. Искам да ме отвържеш и да ми дадеш една камила, както ми обеща, за да мога да яздя към домашното си огнище. И къде е това домашно огнище? За сега в Хартум. Тогава потърпи още малко и после ще можеш да отпътуваш за там в съпровод на неколци на приятели. Не желая никакъв съпровод. Аз дойдох сам при теб и искам и сам да си тръгна. Длъжен си да ме пуснеш да си вървя, защото нямаш власт над мен. И над нас също нямаш. Обади се Аптасу. Откъде взе Рейс Ефенди на разрешение да ти отстъпи правата си? И дори да му е позволено да го стори, защо ни влачиш насам натам из степта? Аз искам да бъда отведен в Хартум. Желанието ти скоро ще бъде изпълнено, заявих аз многозначително. Кога обаче? Днес трябваше да направим една заобикалка насам. Да не би да си мислиш, че това е разумна постъпка от твоя страна. Ако срещнеш моя син, което толкова лесно може да се случи, ти си безусловно изгубен. Аз вече на няколко пъти срещах Ибн Аслу, без от това да съм бил изгубен. Защото си имал късмет, какъвто определено вече няма да имаш. Изскочиш ли му още веднъж на пътя, значи си осъден от Аллах. Знаеш колко войни има синът ми при себе си. Тук в степта не можеш излезе насреща му. Ще те смачка като едното нищо. Не е възможно пророкът да търпи някакъв християнин да си въобразява безнаказано, че може над нас да стои. Ятаганът на неговото отмъщение вече пламти над главата ти. Аз ще ти покажа над кого пламти. Следвайте ме сега нагоре по този път. Камилите бяха разседлани и пасяха в тревата. Трима асакери останаха при тях. Другите войници взеха пленниците по средата си и ги поведоха след мен нагоре по дерето. Човек може да си представи колко се оплашиха, когато видяха горе 40 своя папи да лежат вързани на земята. Аптасу изкряска високо от ярост и ме заля с такива грубости и оскърбления, че Бен Нил си послужи с камшика, за да го накара да млъкне. Другите се държаха мирно. На всички бяха отново вързани краката, след което бяха сложени да легнат при останалите. 10. Край блатото на треската, сега можех да потегля. 20-те мъже, които ме бяха придружавали до фесарахите, останаха да пазят пленниците и камилите.
40 и матадоши, дадени ми вчера от Рейс Ефендина, тръгнаха с мен. Всъщност, Бен Нил трябваше да командва оставащите, ала той ме помоли толкова настойчиво да го взема с себе си, че аз му разреших. Струваше ми се, че можех да имам доверие на фесарахския водач Абдуллах и стария аскер Исмаил, който веднъж вече бе поел командването на своите другари, толкова повече, че за някакво изненадващо нападение не можеше и да се мисли. Беше определено, че един час след зазоряване ще достигна Джебел Арашкол. Когато потеглихме беше малко по-късно, но това в никой случай не можеше да е от вреда. Строго заповядах на оставащите асакери да внимават добре, дадох им указания за поведение при определени случаи и бях убеден, че грешка няма да бъде извършена. Не си мислех, че с това си уронвам нещо престижа и все пак, както се оказа по-късно, бях проявил едно твърде голямо доверие. Докато вчера се бях придържал към източната страна на Майех, сега яздехме по западната на юг. Пространството между блатото и планината тук беше четвърт час път широко, но тук и там имаше разни заливи и вдавания на сушата, които съответно намаляваха или увеличаваха тази ширина. Планината горе беше гола и само в подножието си обрасла с трева. Колкото повече напредвахме, толкова по-високо се възкачваше и толкова по-стръмни ставаха скалите. Майех също приближаваше все повече към нея. След като бяхме яздили продължително време, блатото толкова се приближи отляво, че на някои места можехме да яздим само по двама. Пред нас се появиха отделни широколистни дървета, чието листа бяха нечетно разчленени. Разпознах ги още отдалече. Бяха дървета гафул, които загатваха, че наближаваме мястото, на което разчитахме да срещнем Ибнасо и хората му. Когато обърнах внимание върху това на яздещия до мен Бен Нил, той попита. Няма ли да спрем, ефенди? Някой трябва тайно да пропълзи напред, за да се осведоми къде се таят ловците на роби. Излишно е. Пък и сега е светъл ден. Ама ти нали си се промъквал и посред бял ден? Защото ми го е позволявала местността. Тук обаче теренът, по който човек може да се придвижи, е твърде тесен. Ибнасо при всички случаи е оставил пост. За мъжа е необходимо само да държи под около тесния път, за да забележи веднага евентуалния съгледвач от наша страна. Не, сега ще слезем от камилите и ще продължим спокойно пешком нататък. И ще налетим право в ръцете на враговете. Те нали това искам? Те в никой случай няма да стрелят по нас, а ще ни викнат. Ибнас ли иска да ме има жив? Той сигурно е дал заповед да не се стреля по мен. Значи ако яздя начело, вие сте в безопасност. Изостани малко с другите и ме остави да вървя приблизително 30 крачки пред вас. Спрали, спирате и вие, докато ви повикам. За съжаление трябва да ти се подчиня, макар да ми се ще да остана до теб, защото решителният миг наближава. Още не. Ибнасо няма да се покаже, преди да се намерим по средата на теснината, на която още изобщо не сме стъпили. Ама ако покрай се Фендина още не си е на мястото. И тогава няма опасност за нас. Ние ще подкараме Ибнасо към него. Няма от какво да се опасяваме, след като зад себе си нямаме враг. Трябва само да се погрижим Ибнасо да не ни се изплъзне. Продължихме пътя си по посочения начин. Аз крачех сам напред, а другите ме следваха на указаната дистанция. Когато оставих първото дърво гафул зад себе си, тесният път рязко изви надясно, защото от това място започваше споменатата блатна бухта. Тя се врязваше отляво далеч навътре в скалите. Последните се възвисяваха отвесно нагоре и образуваха, така да се каже, кух полуцилиндър, по чиято стена човешки крак не би могъл да се задържи. От лявата ми страна се простираше блатото, изцяло покрито с омсуфах, между която коварно надничаха отделни открити, мазно лъщящи водни петна. От горния кант на скалите се бяха откъртвали и сгромолясвали долу камъни. Те лежаха един до друг и един връз друг, облечени с влажен мъх или покрити с разлагащи се, вонящи растителни останки, върху които кракът трябваше предпазливо да стъпва. Който бъдеше нападнат тук едновременно отпред и отзад, нямаше да има възможност да се отбранява и щеше да е принуден да се предаде. Отдясно непристъпните скали не предлагаха никакъв път за бягство, а отляво зееше блатото, от чието щавар се пулеха отвратителните глави на безчет крокодили. И в това блато трябваше да бъдат изблъскали моите асакери като плюсканица за влечугите. Само мен се канеха да пощадят, за да ме съхранят за още по-ужасни мъчения.
Щеше ли да е нечовешко да взема и аз да стъкмя същата орис на ловците на роби? Колко кръв лепнеше по ръцете им? Колко хиляди и хиляди негри бяха направили нещастни? Струваше ми се, че има само едно справедливо наказание за тях, да бъдат бутнати долу в Майех. Око за око, зъб за зъб, това бе законът на пустинята, както и на прерията, саваната, лампата, ляносите, яко. Не можех да довърша мисълта си, защото недалеч от мен прозвуча висок, заповеден глас. Стой, нито крачка повече, иначе стреляме. Спрях и погледнах остро напред. Там растяха едно до друго две дървета гафо, а пред тях лежаха няколко големи скални къса, зад които трябва да се криеха трима мъже, защото тъкмо толкова пушечни цеви видях насочени към мен. Неприятно положение, понеже бе необходимо само едно дръпване на пръста, за да прониже смъртоносното олово тялото ми. Ти пък кой си? Попитах, правейки се, че виждам само един. Един твой стар познат. Искаш ли да ме видиш? Отговори оня. Разбира се. Остави оръжията си и ще ти се покажа. Че да не съм будала. Направих един скок към най-близкото дърво, зад чието ствол намерих прикритие. Типовете отсреща очевидно изпаднаха в затруднено положение. Бяха пристигнали тук на време и очакваха сигнала, който шейк Елбелед беше обещал да им даде. Аз ги бях поставил натясно. Не биваше да ме пуснат да приближа или чак пък да мина, а от друга страна можеха да се покажат едва когато изстрелът на шейка отекнеше. Какво да правят? С празни приказки да спечелят време? Така ми се чинеше, защото говорителят отвърна. Лесно можем да те принудим, стига само да поискаме, но ти трябва по мирен начин да узнаеш какво искаме от теб. Казвай тогава. Не така. Остави оръжията си и ела до камъка, който лежи помежду ни. Аз ще направя същото. Добре, идвам. Но ако забележа у теб и най-малкото оръжие, най-малкият нож, заминаваш за джендема. Тикнах револверите в джобовете на шалварите, облегнах пушките на ствола и сложих ножа до тях. Можех спокойно да оставя и револверите, защото работата ми беше напълно сигурна. Един поглед назад ме осведоми, че моите хора бяха спрели. Най-предните от тях, сред които и Бен Нил, стояха зад един храст, който образуваше чопка. Аз можех, наистина, да ги виждам, но не и противникът, разговарящ с мен. Кой беше мъжът, знаех, понеже го бях познал по гласа. Беше старши лейтенантът на Ибнасо. Но защо ли не ме заговори онзи самият? Пристъпвайки спокойно иззад дървото си, аз тръгнах към посочения камък и спрях там. Тогава към мен се запъти и старши лейтенантът, спря на няколко крачки пред мен и запита присмехулно. Май не ме очакваше тук, а? И да, и не, отвърнах несмутимо. Знаех, че ме очаквате. А казвам не, защото мислех, че ще бъда заговорен не от теб, а от Ибнасо. Аллах, знаел си, че те чакаме тук? Ха, знам и още повече, знам всичко. Сега ти чакаш сигнала, който шейк Елбелед се канеше да ви даде. Не е ли вярно, че изстрелът от кремоклийката му трябваше да бъде за вас знак за започване на враждебните действия? Аллах е всезнаещ. Той чува, вижда и знае всичко. Как обаче можеш да знаеш ти за шейк Ибрахим и намерението му? Ще научите. Повикай Ибнасо. Той не е тук. Знам, че се намира тук. Знаеш, в такъв случай твоята всезнайност все пак не е толкова голяма. Ако знаеше къде се намира сега Ибнасо, щеше да проявяваш далеч по-малко самоувереност. Тези думи ме накараха да се замисля. Де да бях оставил Бен Нил при пленниците? Защото веднага заподозрях, че Ибнасо е променил своя план, поне що се отнася до неговата персона. Сигурно е нямал достатъчно вяра в съобразителността на шейка, поради което е предал командването на двамата офицери и е препуснал към северния край на Майех, за да поведе оттам след мен 40-те ловци на роби. За щастие е стигнал твърде късно. Ние бяхме пленили хората му. Макар и да си казвах, че за Ибнасо е невъзможно да ги освободи сам, то все пак той можеше да има и още хора с себе си или пък да го огрее някое благоприятно обстоятелство. При всички случаи залавянето му не бе така сигурно, както си бяхме мислили. Аз не позволих загрижеността ми да проличи, а отговорих с усмивка на превъзходство. Къде се намира Ибнасо, не е необходимо да ми казваш. Той е тук при Майех. Ако не стои там отпред при 60-мата мъже, значи е заминал при другите 40, дето трябваше да ме чакат в котловината на дерето. Аллах Керим. Той знае за дерето. Извика старши лейтенантът.
кой ти го издаде. Знам го и това е достатъчно. Сега, Ахмад си такива, би трябвало най-сетне да си кажете веднъж завинаги, че не можете да ме измамите или чак пък да ми поставите капан, в който да се хвана. Дереджето, на което сега се намираме, го докарах аз, не вие. Ти? Изхили се оня подигравателно. Няма да кажа, че Аллах те е наказал с слепота, защото до сега имаше възможност да видиш само мен, но ще споделя, че ти и 20-мата тя са кери сте заградени. Преди малко ти ни нарече ахмаци, а на мен пък през живота не ми се е мяркал такъв ахмак като теб. Наистина ли? Би ли ми го доказал, умнико на всички умници? Доказателството е лесно да се приведе. Не беше ли най-големият сърсемлък, който може да има, дето си разказал на шейк Елбелет, че имаш намерение да доведеш тук пленниците си, за да ги хвърлиш на крокодилите? Сърсемлък ли било? Направо ми се доплаква от състрадание по теб. Не беше сърсемлък, а умен разчет, който в този миг се прояви като съвсем правилен. И сега аз му разправих накратко как бях подхванал нещата и какво вече бях постигнал. Тогава той изпляска същисано ръце. О, Аллах, о, Мохамед! Това! Това! Да го вярва ли човек? Щеше не щеш, ще го повярваш. Къде ти е шейкът с 40-мата си мъже? Защо не дава уговорения сигнал? Защо не стреля? Ибрахим ще дойде съвсем сигурно. А дори и да не дойде, пак ти е твърде рано да ликуваш. При себе си ти имаш само 20 мъже. Ние обаче сме над 60 човека и ще ви. Нищо няма да ни, хич нищо. Не можете да сторите нищо друго, освен безусловно да се предадете. Ти за шантави ли ни считаш? Мисля си само, че още не си наясно с картинката. Ти изхождаш от погрешна предпоставка. Смяташ тила си за свободен. Това по никой начин не е случаят, защото сега зад вас стои Рейс Ефендина с своите асакери. Ре. И кратко се. Ефендина. Запъна оня. Лъжеш. Казвам ти истината и те приканвам с това да сложите оръжие. Ако се опънеш, ще ви се случи онова, което искахте да сторите с нас, ще бъдете хвърлени на крокодилите. Ефенди, какво ти текна на ума? Искаш с лъжи да ме. Умири се и не ме оскърбявай. Пресякох глас строго. Ще проявя милостта да ти докажа истинността на думите си, та с това да се избегне безполезното кръвопролитие. Рейс Ефендина. Емир. Викнах това име, свил ръце като фуния около устата, към отсрещния край на блатната вдатина. Тук сме, Ефенди, тук. Прозвуча отговорът, и то много по-отблизо, отколкото бях очаквал. Попитах старши лейтенанта. Отсъдили по звука, че емирът се намира на няма и 200 крачки от тук. Това Рейс Ефендина ли беше? Ами кой иначе? Моят вик му каза, че съм тук, и той сега ще настъпи. Съветвам те да се предадеш. Сега ще видиш и моите хора. Обърнах се назад и дадох знак. Бен Нил изскочи с 40-мата си асакери иззад шубрака и тръгна бързо насам. Хората държаха пушките си готови за стрелба. Вярно, че трябваше да вървят един след друг, но тъй като пътят правеше завой, можеха в случай на нужда да пращат през блатото куршумите си отсреща в редиците на ловците на роби. Виждайки хората ми да идват, старши лейтенантът се оплаши. О, Аллах! Та това са почти 100 мъже. Няма да се оставя да ме хванат. Ефенди, аз тръгвам, тръгвам. Той хукна към дърветата, зад които се бе таил, и взе пушката си. После се завтече още назад, следван от другите двама, които му бяха правили там компания. Аз не вярвах, че ще се стигне до битка, но въпреки това разставих хората си така, че да са максимално прикрити зад камъни, дървета или храсти. Сега зачаках какво ще се случи. Аз бях готов и трябваше първо да узная какво ще предприеме Рейс Ефендина. Старши лейтенантът беше получил целебен страх. Той дотолкова се бе измамил от дългата върволица на хората ми, че ги сметна за много по-многобройни, отколкото бяха. Това можеше само да ми е от полза, щеше да увеличи готовността му да се предаде. Ето че чух от отвъдната страна на блатния залив високи гласове. Думите, които бяха изговорени, не можах да разбера. После прокънтя изстрел, още един, трети, четвърти. Хора закрещяха. След това внезапно стана отново спокойно. Мина четвърт час. После иззад завоя на пътя се зададе един мъж. Носеше униформата на асакерите на емира. Пристъпих иззад дървото, до което стоях. Познах го, заблуда не беше възможна. Когато ме видя, той се разбърза към мен.
Ловците на робите пуснаха да минеш. Попитах, изпълнен с надежда. Да, ефенди, защото положиха оръжие, отговори той. Слава Богу! Но отекнаха няколко изстрела. Емирът поиска да им покаже, че действаме сериозно. Четирима от тях бяха застреляни. Едвам тогава двамата офицери помолиха за милост. Сега трябва да приближиш с хората си, за да помогнеш да вържем ръцете на пленниците. Потеглихме напред по това предписание и скоро се натъкнахме на първите врагове. Всички, които можех да видя, още държаха пушките в ръка, но не понечиха да ги употребят срещу нас. Ефенди. Чух да вика гласът на Рейс Ефендина. Тук, обадих се аз. Враговете сложиха оръжие и ще бъдат вързани един по един, така че да образуват единична колона и да могат да бъдат преведени по тесния път. Не допускай никой да се изплъзне. Ще тръгнем към пороището. Това разпореждане при естеството на пътя беше единствено правилното. На места тук можехме да стоим само двама един до друг. Въжетата и ремъците за връзване, както и плячкосаните оръжия, трябваше да бъдат предавани от един на друг. Когато аз бях готов отпред и Рейс Ефендина доложи същото от своя страна, потеглихме, най-отпред моите асакери, после пленниците и накрая Рейс Ахмед с хората си. Когато по-късно пътят се разшири, от единичната колона на ловците на роби сформирахме двойна, край който крачеха асакерите в постоянна готовност да осуетят с оръжие всеки опит за бягство. Накрая се нагодихме още по-удобно и тогава отпред дойде и Ахмед, за да поговори с мен. И той като мен беше радостен от успеха на нашето начинание, но и също се ядосваше, дето не бяхме пипнали Ибнасо. Къде се е дянал? Попита. Старши лейтенантът не ти ли каза? Призна, че Ибнасо се бил отправил към пороището. Тая идея, изглежда, му е дошла чак за рента. Може би все пак ще се умеем да го заловим. Надали. А именно ако не е вече заловен. От пазачите в котловината на дерето. Не, а от пазачите на камилите. Преди да стигне до котловината, той трябва да мине покрай тези хора. Те колцина са. Докато бях там, смятах, че трима мъже са достатъчно, но на тръгване заповядах при тях да отидат още двама. Напълно достатъчно. Срещу петима мъже не е възможно Ибнасо да постигне нещо. Чрез сила навярно не, но дали не чрез хитрост? Каква хитрост би могъл да употреби? Познават ли го всичките тя сакери лично? Не. Тогава следва да се очаква, че Ибнасо ще се представи за някой друг. Ако му хванат вяра, може сумът и порази и да причини. Това е вярно. Трябва да побързаме. Няма ли да е по-добре аз да избързам напред? Колкото по-скоро един от нас иде там, толкова по-лесно ще се оправи дадена грешка. Да, побързай напред и вземи Бен Нил с себе си, на когото можеш да се осланяш. Ние ще ви следваме колкото се може по-бързо. За съжаление се оказа, че опасението ми е било основателно. Когато стигнах с Бен Нил при северната страна на планината и съгледах пасящите там камили, веднага видях, че не всичко е наред. Извън мястото, на което се намираха камилите, стояха петима пазачи, а вътре в този полукръг, където дерето започваше да се врязва в планината, имаше група хора, които не биваше да се намират тук, ако не се бе случило нещо против правилата. Бяха пет човека. Двама лежаха на земята, а трима клечаха и нещо се туткаха около тях. Когато ни видяха, те скочиха и останаха прави да дочакат приближаването ни. Бяха Абдуллах, старият аскери, на когото бях предал командването и още един войник. Още отдалеч им личеше, че се намират в необикновено голяма конфузия. Какво собствено се е случило? Попитах ги аз. Защо тези двамата лежат неподвижно тук? Те са ранени, ефенди, заекна старият. От кого? От един чужд човек. Как е възможно? Познавате ли мъжа? Не. Аз не го видях, а Юсуф, Исмаил посочи войника, който също стоеше на стража, не го познава. Ами другите пазачи? Дали са познавали мъжа, не зная. Не мога да ги попитам, защото са в несвяст. Те са първо двама, като прибавим и този войник, стават трима. Аз обаче бях заповядал при камилите да стоят петима. Ефенди, те нали сега там са петима мъже? Рече Исмаил, свеждайки поглед. Петима. Ядосах се аз. Сега тук има общо 10 човека, значи горе при пленниците се намират само 10 души на место 15. Що за поведение?
След като не си се вслушал в разпорежданията ми, не е за чудене, наистина, дето се случват такива неща. Ти си най-възрастният от асакерите. Да бях предал командването на някое дете, то сигурно указанията ми щяха да бъдат по-добросъвестно изпълнявани. И тези мъже са само ранени. Така мисля, ефенди. Надявам се, че са само в безсъзнание и скоро ще дойдат отново на себе си. Вие заехте ли се с тях? Още от преди час. Но въпреки усилията ни те не искат да се пробудят. Не се и съмнявам. Виж лицата им. Това са черти на мъртъвци. Аз коленичих да погледам мъжете, лежащи в лаква кръв. Единият беше прострелен в тила, а другият – в гърдите. Никой още не си бе дал труда да им разтвори салтамарките. Бяха мъртви. Абе ти очи нямаш ли? Нахоках гневно стария. Тези двама души са умрели веднага. А сега искам да знам как е могло да се случи това нещастие. Ефенди, пита Юсуф, той беше тук. Исмаил посочи войника. Разправяй. Повелих му. Ефенди, подхвана Юсуф боязливо, аз нямам вина, повярвай ми. Ние тримата таман бяхме сменили стражата. Вие тримата. Прекъснах глас на думата. Значи дори след смяната сте били въпреки изричната ми заповед само трима постови. Да. Но аз нищо не съм виновен за това. Зная, защото не ти си ги определял. По-нататък. Татаман бяхме сменили пазачите, когато видяхме да се задава край блатото по степта един мъж. Съглеждайки ни, той обозда като сепнат животното си. После приближи полека към нас. Беше ли непознатият въоръжен? Да. Аз бях най-близо до него и му викнах да спре. Той се подчини и дойде напълно едвам, когато му дадох разрешение за това. Било е грешка. Или не биваше изобщо да допускате да приближи, или трябваше да го заловите. Та нали само защото искахме да го заловим, му разрешихме да дойде при нас. Попита ли той кои сте? Да, ефенди. И ти отговори. Да. Нямаше причина да премълча, че сме асакери на Рейс ефендина. А дали е имало причина? Ти си подхванал една гламавщина, нямаш равна на себе си. Той е искал да знае кого има пред себе си и според това да нагоди своите отговори и сведения. Не го ли осъзнаваш? Той е бил по-умен от вас. Трябва да знам точно какво се е случило. Трябва да знам всяка дума, която е била изговорена, по възможност дори в поредица от въпроси и отговори. Помъчи се значи да си спомниш и дай честна информация. Само така ще можеш да получиш прошката ми, която съвсем не заслужаваш. Та той питал пръв, какво? Кои сме били? Аз му казах. После поиска да знае къде са другарите ни. Не пожелах да му кажа и тогава той сподели с мен, че бил приятел на емира. Ти повярва ли му? Не веднага. Аз бях предпазлив, ефенди, и му рекох в лицето, че думите му се лъжа. И тогава той захвана да говори много надменно. Заяви, че бил бърз вестител на Мюдюра на Хартум и бил пратен при Рейс ефендина да му предаде важни заповеди. Мюдюрът на Хартум не може нищо да заповядва на Рейс ефендина. Това аз не знаех. Той се представи за висш офицер, мирала и звезда, и ни заговори така заповеднически, че трябваше да му хванем вяра. Звезда Миралай, полковник Б. А. Трябваше. Когато едно куче те залае, вместо смирено да скимти, трябва ли да го сметнеш за лъв? Но по-нататък, той сигурно се е осведомил за всичко. Да. Познаваше и теб и се отзова така ласкаво за теб, че нашето недоверие изцяло изчезна. Той поиска да знае къде си, къде се намират пленниците, с две думи, трябваше да му кажем всичко. Че пленниците се намират там горе в котловината на дерето. Да, трябваше да му разправим как заранта 40-те мъже са паднали в ръцете ни. Тогава той е узнал също, че Рейс ефендина се намира тук при Майя Хелхум и колко асакери има при себе си. Също това. Казахте ли му и по какъв начин се каним да заловим Ибнасо? Затова той особено настоятелно разпитва. Е, за той работа имал пред себе си баш будалите, които са му трябвали. По-глупави и лековерни изобщо не е можел да желае. Къде ли само са ви били мислите? На един непознат мъж да издрънкате всичко, наместо да го заловите и да държите всичко в тайна до завръщането ми, както беше ваше задължение и дълг? Как изглеждаше оня? Носеше бял хайк, ефенди. Фигурата му. Не беше дълга, но много широка. Лицето. Беше изцяло скрито от голяма черна брада. Така си и мислех. Знаеш ли всъщност,
сине, внук и правнук на някой дядо на щуротията, с кого си говорил тук и кому си издал тези важни неща. Ибн Асл е бил това, прословутият ловец на роби, самият предводител на нашите врагове. Аллах! Възможно ли е? И още как? Защото при теб всичко е възможно, даже най-голямата безмозъчност. И какво стори оня, след като ти така радушно и изчерпателно си му дал информация? Поиска да говори с мъжа, на когото си предал тук командването. Добре. А знаеш ли какво би трябвало всъщност сега да се случи? Какво, ефенди? Мисля, че не съм извършил никаква грешка. Ако бяхте действали правилно, сега работата тук щеше да стои другояче. Един от вас е трябвало да остане при камилите, а другите двама да му поискат оръжията и да го вземат после помежду си, за да го отведат при командващия. Вие така ли постъпихте? Не, не така. И защо не? Защото той заповяда един от нас да иде и доведе командващия. И кой тръгна? Аз. Това ти е спасило живота. Трима все пак са му били твърде много. Затова е разкарал единия, та да може с другите по-лесно да се оправи. Разказвай нататък. Аз тръгнах. Ами все още таях подозрение срещу него и спрях между високите брегове на дерето, за да размисля дали пък няма да е по-добре веднага да го взема с себе си. Докато размишлявах по този въпрос, чух два изстрела бързо един подир друг. Беше при камилите. Припнах бързешката нататък и видях непознатия да възсяда бялата хеджин, а двамата ми другари да лежат на земята. Както ти сега каза, те са били застреляни от него. Не гръмна ли подире му? Напротив. Аз тутък си насочих пушката към него и се прицелих в главата му. Куршумът за съжаление отиде на халост, а после онзи беше отишъл толкова далеч с камилата, че вторият ми куршум вече не можа да го достигне. Накъде припусна? Натам, откъдето беше дошъл. Значи на изток. Да, изчезна зад блатото. И после? После дойде Исмаил, защото той също чули изстрелите. Аз му разправих какво се бе случило. Тогава той постави тук пет стражи и ние се постарахме да свестим припадналите, ама нямахме никакъв успех, докато накрая ти дойде. Да, всеки сърсемин поправя пропуска си едва когато е твърде късно. Вие сте виновни за смъртта на вашите другари и изплъзването на ловеца на роби. Аз няма да ви дира сметка, а ще предоставя нещата на Рейс Ефендина. По-скоро ще опитам да изгладя гламавщината ви, макар да съм убеден, че това е невъзможно. Помогнете бързо да оседлаем моята камила и тази на Бен Нил, които са най-бързи от всички. Ще препуснем след Ибн Асл. А ти, Исмаил, веднага се връщаш при пленниците. Тъй като при тях си оставил само 10 пазачи, лесно би могло към първата беда да се притури още една. На Рейс Ефендина доложете, че сигурно няма да отсъствам дълго. 2 минути по-късно седяхме на седлата и яздехме към блатото, зад чието северен край, както чухме, беше изчезнал Ибн Асл. Когато край Вади Елберт Бен Нил и аз преследвахме ловеца на роби на бялата му камила, седяхме на същите животни, които яздехме и днес. Тогава не ни се бе удало да настигнем бялата Джебел Герфехска камила. Тя и днес превъзхождаше по същия начин нашите животни. Ето защо сега човек с основателна причина ще се запита, защо ли въпреки това правех опит да заловя Ибн Асл. Аз просто не смятах да разчитам на бързината на моята камила, а на хитростта си. Бен Нил следваше току-що описания ход на мислите. Докато яздехме изпървам бавно един до друг, той попита. Ефенди, наистина ли мислиш, че ще застигнем Ибн Асл? Спомни си как го преследвахме край Вади Елберт. Ние седяхме на най-бързите животни, които хората се умяха да ни набавят в Короско, и въпреки това Ибн Асл изчезна пред нас на бялата си камила като някоя падаща звезда зад хоризонта. Това е вярно. Но този път аз не възнамерявам да го преследвам, а той сам ще ми дотърчи в отворените обятия. Твърдя, че той е още тук. При тези думи посочих на север в откритата степ. Тогава Ибн Асл ще е най-големият ахмак, когато мога да си представя. О, не! Ти си събрал опит, че моите пресмятания, дори когато се случва да са подръзки от обикновено, най-често са верни. Това е така. Но дали и сегашните ти ще се окажат верни? Ще видим. Понеже Ибн Асл вече плаваше в победната омая, сега толкова по-голямо ще е разочарованието му. Той не се е осмелил, когато е чул какво се е случило или по-точно е какво е предстояло да се случи, да отиде в котловината при пленените си хора. Осъзнал е, че е изгубил играта и може да дири избавление само в бягството.
но да се измъкне е можел единствено с бързата си камила. Вчера тя му се беше изгубила и ето, че я вижда да пасе при нашите. В главата му се ражда идеята да си я възвърне. Подлъгва пазачите и успява. На гърба на това несравнимо животно той вече се чувства в безопасност от всяко преследване, тъй като никой ездач не е в състояние да го настигне. По тази причина Ибнасо няма защо да бърза с бягството и може да направи онова, което лежи най-близо до сърцето му след спасението на собствената си персона, а именно да проучи какво е станало с неговите хора. Те нали е в границите на възможното да не са паднали в наши ръце. В този случай не е нужно да бяга, а може, напротив, да стане много опасен за нас. Той ще следи за връщането ни. Когато нашата колона излезе измежду блатото и планината, за да завие към пороището, един таен наблюдател веднага ще схване как стоят нещата. Но тук такъв таен наблюдател изобщо не може да има, защото няма къде да се скрие. Тъкмо тук се заблуждаваш. Откритата степ предлага едно добро скривалище именно защото е открита. Зад някой храст или дърво човек може да предполага съгледвач. Кажи ми обаче със сигурност точното място в степта, където ще го завариш. Като цяло си прав, ефенди. Но Ибнас ли има бяла камила, която ще го издаде? Не вземаш под внимание, че сега тя е боядисана. Да, бях забравил. Но той носи бял хайк, който непременно ще бъде видян. Ще го съблече. Има обаче още едно възражение, което навярно няма да се умееш да опровергаеш. Ако Ибнас ли иска да ни наблюдава, трябва да дойде толкова близо, че да може ясно да ни вижда. Само че тогава и ние ще го забележим. На Хиргаун видях един корабен далекоглед. Той го е взел със себе си, както забелязах с нощи, когато подслушвах при огъня. При всички случаи тръбата и одеве му е била увесена на врата. За съжаление не се сетих да се осведомя за това. Аз си представям нещата така. Ибнасо се отдалечава яздешком на порядъчно разстояние и после поема обратно, докато стигне толкова близо до пороището, че да може да го наблюдава през тръбата. Там слиза. Кара камилата си да легне и насочва далеко гледа към посоката, от която трябва да се зададе нашето шествие. Ами че тогава той ще вижда сега и нас двамата, ефенди. Действително. Но това нищо не вреди. Те нали изобщо си няма понятие какво възнамеряваме. Сега се пита на къде ще насочи ездата или по-скоро бягството си, след като ни е наблюдавал. Сигурно нагоре по Нил до мястото, където лежи корабът му. Така мисля и аз. Тук работата на Ибнасо е изгубена. Той е сам и няма хора, за да ни изтръгне пленниците. Безредници единственият изход за него е бягството. Той ще навести най-напред кораба си и след това с него или с много по-бързата си камила ще се отправи незабавно към Фашода, където го чакат приятели и съюзници. Там и в околностите на Фанака маловецът на роби може да вербува нови хора, за да продължи да върти позорния си занаят. От това следва, че той от тук ще язди на юг, приблизително в посока към Хегаси, откъдето е дошъл. Ето на какво се базира моят план, при чието осъществяване ти ще ми помогнеш. На драго сърце ще сторя всичко, което пожелаеш, ефенди. Дай ми само заповедите си. Ако нещата действително стоят така, както очаквам, мога да си представя приблизително на кое място се намира той сега. Нашето шествие ще излезе между планината и Майех и ще се насочи после наляво. Ибнасо трябва да дебне срещу тази точка, ако иска всичко ясно да види. Ширината, на която се намира скривалището му, значи ми е известна, а далечината се следва от обсега на неговия далекоглед. Там, където дължината се пресича с ширината, трябва аз да го търся. Нещо не разбирам. Моля те да ми го обясниш. Не е необходимо, тъй като няма ти да търсиш Ибнасо. Това по-скоро ще сторя аз. Заобикалям го така, че да не се усъмни, явявам му се после в гръб и го подплашвам. Той ще побегне, и то на юг. Ти междувременно си следвал тази посока. Слязал си на някое място, край което се предвижда да мине. Животното ти лежи на земята, ти също. Той значи няма да може да ви види, преди да е станало твърде късно. Веднага щом стигне достатъчно близо, прицелваш се в камилата му и я убиваш. Защо не него? Защото колкото и да е лош, Ибнасо все пак си остава човек. А камилата му е ценна, наистина, но все пак само едно животно. Тя ще се сгромоли. Той ще хукне да бяга, а ти се качваш бързо на седлото. После ще имаме беглеца помежду ни, ти отпред, аз, отзад и той ще трябва да се предаде. Той ще стреля по нас.
Не го вярвай. Аз ще се погрижа да не стигне до там. Поиска ли на сериозно да се прицели, моят куршум ще го улучи, преди да е съумял да натисне спусъка. Надявам се, си ме разбрал. Да. Но къде е мястото, на което трябва да спра, и край което според теб Игнасо ще мине? Любопитен съм да узная как се каниш да го определиш в откритата степ. Това е много по-лесно, отколкото си мислиш. Наистина ли, ефенди? Той ще язди на юг, да. Но колко далеч същевременно ще се придържа източно или западно, ти не можеш да знаеш. Ако още не го зная, ще го пресметна. Много далеч на изток Игнасо не може да отиде, защото това би означавало обиколка, пък и би могло да го отведе в близост до Нил, където да бъде забелязан. Той следователно ще държи възможно по на запад. Но тъй като блатото е протегнало един дълъг тесен ръкав в степта, той ще трябва да го заобиколи. Сигурно ще мине непосредствено по край върха на този блатен ръкав и там е мястото, където трябва да го чакаш. То далеч ли от тук? Никак. Ние се намираме при северния край на блатото. Погледнеш ли на юг, до сами хоризонта ще различиш една тъмна линия? Виждам я, ефенди. Това са храстите, които маркират блатния ръкав. Там, където тази линия вляво престава, свършва и блатото и ти ще се скриеш там. В такъв случай знам какво трябва да сторя. Веднага ли да тръгна? Да. Но не прави грешка. Цели се добре, та да не пропуснеш. Знаеш, че не стрелям лошо, ефенди. Разделихме се. Бен Нил препусна на юг, аз, на север, навътре в степта. Ако Игнасо наистина лежеше там, трябваше, както вече споменах, да ме вижда и да се запита защо ли предприемам тази езда. 100% нямаше да стигне до мисълта, че ездата касае него. Въпреки това аз се придържах повече на запад, за да не отида прекалено близо до него. Ако усетеше още от сега намерението ми, щеше да побегне и нямаше да мога да го подгоня към Бен Нил. Когато се бях отдалечил от планината колкото по мои предположения достигаше далеко гледът му, трябваше да се намирам на една ширина с него и сега се насочих повече източно, но постепенно, за да не му направи впечатление. Яздих още толкова, колкото до сега, обърнах после и поех обратно, на юг, към района, който имах на ума си като негово местонахождение или скривалище. Подтикнах животното към най-бърз бяг, за да оставя на Игнасо възможно по-малко време, и откачих далекобойния си меч колбиец от седлото. Може пък да ми се удадеше така да изненадам ловеца на роби, че да стигна до изстрел по животното му. При това отчитах, че неговото внимание ще бъде отправено предимно към посоката, от която трябваше да се появят нашите асакери. Бях любопитен да узная дали сметката ми е вярна. Да яздя в степта, за да заловя човек, който изобщо не се намира в нея, щеше все пак да ме ядоса и може би и малко посрами. За щастие поне посрамването щях да избягна, защото внезапно забелязах пред себе си някакво движение в тревата. Видях на земята да лежи Камила. Един мъж скочи на седлото, животното се изстреля нагоре като пружина и се понесе в бяг. Значи Игнасо все пак беше тук. Беше лежал точно там, където моето предположение го бе потърсило. Препускайки сега право пред мен, той се обърна и размаха подигравателно кремаклийката над главата си както на времето, когато им избяга при Вади Елберт. Не исках да стрелям, защото разстоянието беше твърде голямо. Направи ми впечатление, че не бягаше в посоката, която би съответствала на моето очакване. Той се придържаше повече надясно, сякаш искаше да язди право към пороището. Причината дълго остана скрита за мен. Сега можеха да се видят нашите асакери, които пристигаха в марш с пленниците. Бедлецът се насочи точно към тях, за да ги огледа възможно най-добре. За мен, изглежда, хич не го беше еня. Бях убеден, че Игнасо ще дръзне да се приближи само до обсега на стрелбата. После обаче трябваше да се отправи съвсем наляво, за да мине край блатото. Въпреки краткото време той беше спечелил вече една значителна преднина и сега даже спря, та да може по-добре да наблюдава. Аз се възползвах от случая да извоювам известно предимство. Не яздех право към него, а се пренасочих повече към Майя Хелхума. Не можех, наистина, по този начин да му отрежа пътя, но разстоянието помежду ни все пак щеше да намалее и може би щях да успея да дам изстрел. Нашите асакери видяха ездача. Видяха и мен и предположиха, че той е враг. Нададоха висок крясък. Той им отговори по същия начин и после се обърна към мен.
Тогава забеляза, че искам да го изпреваря и подкара отново животното си. Какво великолепно създание беше тази джебелгерфейхска камила! Как само отхвърляше пътя! Не можах да стигна до изстрел и подтикнах с удари моята хеджин към най-голямата й бързина. Тя правеше всичко възможно от себе си, но да се държи в крак или чак за настигане не можеше и дума да става. За мое удовлетворение сега Ибнасо спазваше посоката, която трябваше да го отведе при Беннил. Аз се насочих още по-наляво, за да го принудя да остане повече надясно и така да го притисна към края на споменатия блатен език. Същевременно се налагаше максимално да отклоня вниманието му отпред, за да не се гледа преждевременно Беннил. Ето защо виках подире му, прикачвах му най-груби епитети, накратко казано, вдигах дандания, която можеше да се чуе далеч по степта. Ибнасо се обърна на няколко пъти и отговори с гръмък кикот. Гюрлотията трябваше същевременно да има и друг ефект, да привлече вниманието на Беннил върху приближаването ни. Яздехме толкова бързо, че храстите, зад които знаех, че се намира Беннил, сякаш летяха към нас. Ловецът на Роби беше отдалечен от тях на 1200, 1800, 600 крачки. Той явно нямаше много доверие на блатото, защото изви повече наляво, за да може още по-отдалеч да го заобиколи. Приближи на 400, 300 крачки и завиваше все повече. По този начин щеше да мине толкова далеч от Беннил, че моят съюзник изобщо нямаше да може да оцели. Тогава видях спътника си да изскача иззад последните храсти с пушката в ръка и да хуква в откритата степ към Ибнасо. Онзи също го съгледа и се стъписа. Поиска да се отклони в страни, но увлечена от инерцията, камилата му продължи още известно разстояние направо, преди да се умее да направи завой. По същото време Беннил спря, прицели се и стреля. Забелязах дима от пушката му, чух изстрела и видях как бялата камила спря посред бяг, сякаш бе получила удар отпред. После се съвзе и полетя, подкарала от кремъклийката на ездача си, като изстреляна от дулото на топ. Беннил гръмна повторно подирай, но без да улучи. Ибнасо префуча край блатния ръкав. Беше ни се изскубнал. Няколко секунди по-късно бях стигнал до Беннил и спрях. Ефенди, аз не съм виновен, врече се той. Аз оцелих камилата. Не видя ли? Тя спря за миг посред бяг. Забелязах, отвърнах, слизайки. Първият ти изстрел улучи, вторият обаче, не. Аз и при втория се премерих добре. Но твърде късно натисна спусъка. От изненада, ефенди. Как да не се диви човек, като знае със сигурност, че е умерил, а пък животното продължава да си търчи наранено. То трябва в късо време да падне. Аз се прицелих точно в гърдите. Хайде да видим дали ще намерим кръв. Проследихме дирата на едно значително разстояние, без да открием и една единствена червена капка. Ездачът междувременно изчезна на южния хоризонт. Толкова бързо това не би могло да се случи, ако камилата беше тежко ранена. Може би изстрелът е засегнал само кожата, изразих мнение аз. Не, ефенди. Аз съм толкова сигурен в работата си, че мога да се закълна в Аллах, пророка и всички халифи, че съм улучил гърдите. Имай предвид, че разстоянието възлизаше на 50, най-много 60 крачки. Как при това положение ще е възможно само някакво отраскване? От вълнението. Но аз също не го смятам за възможно. Един куршум, който само е близнал кожата, не би дал на камилата такъв тласък назад. Ти трябва да си оцелил напълно. Нека потърсим. Може би куршумът се е плъзнал по нещо. Въпросното място беше лесно да се разпознае, тъй като камилата бе изорала с пръсти земята. Потърсихме и стревата и наистина, там нещо металическо заблестя насреща ни. Аз го вдигнах, беше сплесканият куршум от пушката на Беннил. Колко жалко! Изрази чувствата си младежът. Той трябва да се е разплескал в някой твърд предмет. Така е, потвърдих аз. Видях, че гръдният ремък на камилата беше украсен с плочки и големи пулове. Виждаш колко добре щеше да бъде, ако беше стрелял бързо втория път. Прости ми, ефенди, аз съвсем се слисах, като не видях животното да пада. Аз не ти се ядосвам за първия изстрел, а задето закъсня с следващия. Натъжеността полека-лека изчезна от лицето му. Той отиде да изведе камилата от хръстелака, където я беше скрил. Възседнахме и поехме към пороището.